денят започва в 5.55. Нова седмица, нов късмет, а в край нови избори. Е, така е. Такива са нещата. На 27 сме на избори. Добро утро и от мен. Единственото непроменено си остава нашият ангажимент към вас, да ви дадем пълната картина на деня с важните теми и точните гости. Милена Минчева, редактор на ефира, ни Албена Колчакова, продуцент. Ето акцентите ни днес. По-голям дефицит или по-високи данъци? Пред този избор ли сме изправени в сметките за бюджет 2025? Бюджетът трябва да бъде представен до края на октомври по закон, който не веднъж е бил нарушаван, и пак по време на избора, след това и по време на преговори за състав на кабинет, евентуално. Различните сектори вече надигат глас за увеличение на заплати. Увеличава се минималната работна заплата. Пресмятаме възможното и невъзможното с гостите ни в студиото. Мария Минчева, заместник-председателя на Българската стопанска камара, и Пламен Димитров, председател, президент на най-големия синдикат КНСБ. Поглед към Близкия изток. Дрон атакува вилата на премиера Нетаняху. Той не е бил в сградата. Пострадали няма. Нетаняху определи опитът на про-иранската групировка Хизбула да убие него и съпругата му като, цитирам, горчива грешка, и обеща отговорните да платят висока цена. Какво следва и защо убийството на Яхия Синуар е най-тежкият удар в историята на Хамас? Коментар на журналиста Мохамед Халаф. Вируси, бактерии, есента и нейните нормалности и потайности. Никога не е късно за още съвети от професор Тодор Кантарджиев, с когото ще говорим за някои нови опасности или по-скоро възраждат и се стари. За холерата става дума и, разбира се, за забравени такива. Дървениците са пак тук. В петък за поредна година бяха връчени наградите за лекар на годината. Много медици бяха отличени, заслужено. Днес ще говорим с лекарите, които получиха признание за лекарска чест и доблест. Награда на името на доктор Стефан Черкезов. Ще ни гостува доктор Георги Деянов, директор на Центъра за спешна медицинска помощ по въздуха. Аз дочух, че ти си връчила тези награди. Аз водих церемонията. Друг път ще ги връча. Както аз наричам Христина, главен телевизионен здравен инспектор за тези от вас, които не знаят. Въпросът в нашата анкета касае предходния споменат от нас разговор и с Тодор Кантарджиев, но с една дума за зимнината и да реч как се приготвя тя, как да бъде безопасна, пряко включване по темата, затваряне на буркани с месо и с други важни за зимата продукти и вещества. А защо обвърза професор Кантарджиев с зимнината? Защото, уважаеми зрители, оказва се, че ако някой не знае технологията, а пък и да я знае, в тази технология понякога има някакви рискове за здравето, които професор Кантарджиев също ще ни каже. Учиш се от по-опитните как се прави тази работа и така. Сега, дойде време за акцентите от новините. Обръщаме се към Владимира Илиева с още подробности. Добро утро, Владимира. Добро утро. Акцент в новините. Очакваната среща от Сдружение Ангели на пътя с министъра на вътрешните работи Атанас Илков. Искането е за законови промени, по-строги наказания за пияни и дрогирани шофьори. По-късно ще се проведе и протест пред съдебната палата за безумията по пътищата, който пък идва непосредствено преди поредното заседание по делото за смъртта на 14-годишния Филип, знаете, който беше блъснат на столичната улица Горко миналата година. Така, тези не. Още новини. Да. Най-тъжното, Влади, е, че има протести, има кръгли маси, има инициативи поне на хартия, но ние всеки ден виждаме какво се случва по пътищата. Не се размине уикенда без такива инциденти. Другиран млад шофьор по чудо оцеля. И за тази катастрофа също ще говорим малко по-късно в предаването. Искани са от тези разговори наистина да има някакви последствия, да не остават просто в общественото пространство. Какво време ни очаква днес? Влади, здравей! Добро утро! Нищо фатално, нищо извън обичайното. Действително студено остава сутрин, така ще бъде и до около петък с температури около нулата, но все пак с тенденция към повишаване. В повечето райони ще са над нулата до петък. Максималните също ще се повишат временно в четвъртък и петък. Отново малко ще се понижат. Горе-долу ще се приближат до днешните температури. Сутрешните мъгли са акцент. И днес и в близките дни. Повече за тях в прогнозата след малко. Владимире, благодарим ти. Не знам колко не е фатално. На мен вече сутринта ми се появи снежинка на таблото, така че не ми обяснявай колко не е фатално. Човек ще каже, че сме октомври месец. Еми да, трябва да го приемеш най-накрая. Какво е фаталното в спорта? Тереза Матовчева. Добро утро. Добро утро и от мен. След като започваме с фатални новини, започвам с тази, че Григор Димитров пропусна да спечели втора титла за сезона от ATP турнирите. Най-добрият български тенисист
отстъпи в финала на турнира от сериите ATP 250 в Стокхолм от Томи Пол с 0 на 2 сета. За тази фатална, за съжаление, новина, но и за други ще си говорим след малко в спортните новини. Благодарим ти. Така очертахме предаването ни. Започваме по този начин. Останете с нас! Симеон току-що ми сподели, че вече направил зигмината. Питаме ви и вас. Киселите краставички, ракията са готови. Било късно, моля ви се. Ама той има още неща да се правят. Та отговорете в анкетата ни, ако желаете, уважаеми зрители, или в Facebook страницата ни, не започва вашите коментари по темата. Малко по-късно ще говорим обаче и от здравна гледна точка на този въпрос, защото оказва се, че има и някои здравни рискове. За първи път чувам, но абсолютно възможно, след като експертите така казват. Има, разбира се, има. Може да не се получи пък хубаво и зимнината, но това са въпроси, които ще дискутираме малко по-късно. А какво още ще дискутираме в предаването, вижте. Споровете за минималната работна заплата. За инфлацията, доходите и разходите говорят президентът на КНСБ Пламен Димитров и заместник-председателят на БСК Мария Минчева. Как да се предпазим от болести в сезона на вирусите? Гост в студиото професор Тодор Кантарджиев. Поредна ескалация на конфликта в Близкия изток. Кога ще има решение на кризата? Анализ на журналиста Мохамед Халав. Варненски археолози принудени да работят на открито. Защо? Кой е сезона на вирусите, Симеоне? Няколко са. Грипа е най-силен около януари и февруари, доколкото знам. Сега сме в преходен сезон, настъпват пак грипоподобни симптоми. Така че бих казал малко по-късна есен, ранна пролет. Много си прав. Просто и това се превърна в поредното клише. Това от тебе го знам. Така, че... Да, от мен го знаеш. Да, за съжаление, различни вируси вече атакуват постоянно. Въпросът е доколко ние сме подготвени за тях. И за някои нови бактерии, позабравени болести също ще говорим с професор Кантарджиев. При малко загатнахме обаче нещо любопитно. Да, няма грешка. И за зимнината ще говорим с него. И какви здравни рискове крие тогава, когато някои неща не се знаят, а се правят. Виждам скептицизма в част от нашите зрители за това, че баба ни, прабаба ни и така нататък не ги е знала тези неща, която е затварила зимнина и всичко е било наред. Най-вероятно е така. Друг е въпросът обаче в модерния свят и с продуктите, с които сега разполагаме и начина по който живеем, дали пък това няма своето влияние и не оказва своето влияние. Сега, тези традиции и методи се предават от поколение на поколение, през поколенията, така че общо взето по-възрастните казват какво да се прави, по-младите го действат. До сега системата винаги е била перфектно работеща. Изпълняваш така за ръките ги. Абсолютно, да. Абсолютно. Системата е работила винаги при всички, но разбира се, че има своите рискове. Говорим за хранителни продукти в крайна сметка и за различни методики и рецепти. Да видим резултати. Да, нека да видим временните резултати. Всъщност първите такива на най-равнобудните зрители на деня започва. Ще приготвяте ли зимнина? Ми не, повечето не искат. Сега, това е на жаргон казано хлъзгав отговор. Защото това може да означава, че ще получат на готово зимнина. Ще ми я доставят директно. Тоест, те няма да подготвят, но ще я консумират и ще се възползват от нея. Но все пак тези 31% съм убеден, че могат да нахранят всички 100%. А и сега, за съжаление, тези, които няма да си приготвят, ще трябва, ако не могат да бъдат така благодетелствани, да им бъде изпратено, ще си купят от магазина. Но дали пък... Не. Да, сега, нещата са същите. Сега да купуваш такива неща, направя куштунство. Нали? Те не са и вкусни. Те са като пластмас. Това е положението. Много захар вътре. Всъщност в социалните мрежи имаше много разпространени, препубликувани и споделени такива публикации за това какви са здравните рискове от зимнината. Някои от тях ти веднага коментира преди малко извън ефир, например използването на аспирин, доколко това може да повлияе на определени хора, които имат едни или други здравословни проблеми. Киселите краставици стават по-хрупкави. Така е. С аспирин. Доколкото знам, и в туршията слагат някои. Там даже по повече се слагат, защото бурканите са по-големи. Тази тема ще говорим малко по-късно, но като казах социалните мрежи, сега най-на всичко трябва да се доверяваме, разбира се, там, но пък много често те са
и от така, част от нещата, за които след това ние тръгваме да проверяваме заради вас нашите зрители, за да бъдем наистина как да кажа, и достатъчно информирани, но и да спрем, ако има някакви спекулации по различни теми, поне се надяваме, че успяваме до голяма степен, разяснявайки в ефира тези теми. Другата част на нещата в социалните мрежи са сигналите, които получаваме, за които и ви благодарим. И може би сега е момента да започнем именно с тях. Започваме с поредната вандалщина. Този път става дума за фонтана в докторската градина. Едно от любимите места в София. Вижте сега как, по какъв начин са изтръгнати това, което може да наречем, може би, или поне както са наречени тук, пръскалата на фонтана, там откъдето пръска вода с една дума. И коментарът е, че докато няма камери, патрулиращи полицаи наказани ще бъде така и се надяват, разбира се, хората да бъде ремонтиран, за да отново проработи. Извинявам се, зачитах се в цялата публикация, за да видя кое основно възмущава госпожа Велева. Много деца играят в докторската градина. Едната страна на щата са наистина този фонтан, който очевидно отдавна не действа. Другата част е ето тези части от него, които са оставили. Очевидно децата си играят с тях. Да. Или съвсем скоро трябва да бъдат поправени и са оставени там за това. Нямам представа, но ето. Казва в какво се, състояние. Доскоро е работил фонтана, макар че като... Той трябва да бъде за зимен, така или иначе, най-вероятно. Може би това се е правило. И са оставили там частите да ги... да останат и те под снежната покривка в даден момент. Много странно, наистина. Да оцелят до пролета. Да се поддържа, да се ремонтира. Това е призива на гражданите с право, разбира се. Още нещо от София. Младост едно. Липсващи изчупани плочки на пешеходна алея между блок 3 и блок 8В. Ето така изглежда ситуацията. Не е фрапантно, защото има едно островче по средата. Като стане много кално или в локва, може да скочиш на тази самата плочка и да стигнеш до другия край. За децата особено е много интересно да се прави това. Така изглежда алеята. Тук с бетон, там с плочки, насякъде обрасла. Тя самата е вероятно леко импровизирана. Може би на времето някой е разположил плочките, но не по общински проекти, така като гледам. Тревата е превзела. Тревата тотално превзела. Така че може да си официална алея. Иначе да, тревата настъпва. И сега тук би казал обикновено. Ние на какво ли не сме ставали свидетели, какво ли не сме коментирали, това ли точно. Но хората, които използват тази пътека, особено сега, когато започне и по-дъждовния сезон и период, е единственият вариант да се мине, така че да не са ти нужни гумени бутуши, например, през тревата и тревните площи. Районния кмет, администрация най-вероятно са запознати, ако ли не, ето сега вече им казваме. Сега вече са запознати. Малките детайли от градската среда са много важни. Важни са за комфорта, за естетиката и за това как изобщо се чувстваме, прибирайки се или излизайки от вкъщи. Така че да, тема си е, както и да го погледнем. Това също е тема и то не е нова. Много пъти ви показахме вандализъм, насочен срещу спирки на градския транспорт. За съжаление, много често става дума за новите козирки, новоизградените спирки. Тази не е от най-новите. Имало е време да бъде достатъчно добре надраскана в грозните графити и драсканици на хора, които се имат за улични артисти. Но ето така вече изглеждат и уличните вандали. Счупено стъкло, което е, виждате, на сол на земята. Няма нужда да казваме какво следва от тук нататък, ако бързо не бъде почистено и така нататък. И да, камерите, неведнъж сме коментирали, могат да послужат за това да бъдат хванати извършителите след това, евентуално, ако се виждат. Въпросът е, че на момента, когато се прави нещо подобно, няма кой да реагира. Аз съм убедена, че дори да има свидетели на нещо подобно, те също ще се замислят дали да направят забележка, дали да реагират в този момент, защото, за съжаление, сме ставали свидетели след това и на агресивно поведение спрямо тях. И за това, може би, тези случаи зачестяват. Чувството за безнаказаност все повече дава кураж на тези обикновено тинейджери, но не само. Проблемът е дълбок на културно ниво, на менталитетно ниво, така че дори човек да се намеси в момента на извършване на деянието или да се опита да въздейства по някакъв начин, да, права си, поема риск за себе си, зависи от ситуацията, но трябва на съвършено различно ниво да бъде изкоренен този проблем, за да не се стига до тук. Дълга тема.
Уви, има си вандализъм на всякакви обекти в градската среда. Да видим един интересен лук сега за дъждовна вода. Какво означава това? Дано да върши работа най-малкото. Той се почва по един начин, след това продължава в нещо съвсем различно, за да завърши пък по трети. Даже някаква инсталация така на тротуара има, за да отива, може би, в правилното място, да не се излива просто така. Интересно наистина. Доколкото виждам и си представям, цялата мрежа от улуци на къщата се е свързали в тази тръба на края и отива на тротуара, за да не подкопава сигурно почвата отстрани на къщата. Това е идеята. Ето така културно, накрая тръбата с изход на самия тротуар. Като гледаме тръбата, най-вероятно и до другата страна се хваща другия лук, на другия ъгъл. Най-вероятно е опасен на цялата къща, точно така. Цяла мрежа. И ако се използва за поливане тази вода, представяш ли, примерно там има тук някакви насъждения, виждам на тротуара, може там да ги да отива водата. Колко би било добро. Им беше за поливане, да, един бидон на края, няколко бидона, по-голям съд и там да се събира. Правят го някои това. Добро решение. Ако не, им даваме идея да завършат тук в тези насъждения. Не знам какви са, може да са някакви цветя или нещо такова по тротуара, да ги полива. Тогава, когато дълго време така няма дъжд. Има схема, има. Да се задържа водата, казва Симеон. Бидон ли, не знам. Не, нещо друго може да се измисли. Мераклийско е направено с мерак. Капково поливане. Да. Капково напояване искаш да бъде. Да, извинявам се. Капково напояване. Между другото, понеже много често говорим напоследък, според някой е измислено в Израел капковото напояване и от това тази там земя, обетованата земя от една пустиня правят на почти райска градина или поне с оглед на производството на зеленчуци и плодове. Да, доста добре им се е получило да облагородят нещо, което изглежда сякаш не подлежи на промяна. Има какъв това, което казваш. Най-вероятно е точно така. Но пък също така, ако продължим и задълбавим историята, май са били инженери, които са били евреи в източния блок. Така съм чел. Не ми е изцяло проверена информацията. Тези неща много трудно могат да бъдат доказани. Кой точно чие патента, но това е едната версия, която аз съм чел. Хора избягали веднага след основаването на Израелската държава 48-ма, напуснали източния блок и пренесли се там. При всички положения, който е да го изобретил, има своето практическо значение и до ден днешен. И важност. Доста важно, да. Затваряме скобата. Епохи нрави и хора, мисля, че ги коментирах миналата седмица. Така че, вероятно, цветния кош за буклук в Търново, да, цветния кош за буклук в Търново ще бъде по-добра опция за следващата ни мрежа, тъй като дълго анализирахме значението на това, което в момента ние гледаме, но вие вече видяхте ми от седмица. Ето сега, коша за буклук в Велико Търново. Че хубаво. Какво му е на коша? Много е добро. Отцветен е. Отцветен, нарисуван, така с настроение. Някой се е погрижил за това. Едната му страна, така няма да я коментираме. А това е друг това кош. Е преди. Това е преди и след. Преди и сега. Е, добро е. Само, да, нека си да се смени тази ламарина горе. Грозна е вече износена, с тези фасове не е най-красивата гледка, но с така обстоятелствата и основата, която са имали хората, са направили нещо красиво, да. За да бъде красиви отново, да бъде красива градската среда. Всеки детайл е важен. Коша за буклук е важна част от нея. Трябва всичките да бъдат симетрични, хубави. Те и горе могат да го нарисуват съвсем скоро. Може да е това само началото. Да, но като си гасат цигарите, ще се съсипе рисунката. Виж сега, по принцип трябва да има едно... Да, даже там то се и вижда отделение специално за тази работа, за цигарите и за фасовете. Защото не могат да се хвърлят горящите фасове в кошчето. Това е напълно нормално. Или пък на тротуара. Но, че не е така много красива гледка, това е факт. Още нещичко. Сега ще ви покажем река Искър. Най-дългата река в света, да. В света ли? Типичен софиянец. Нали, от Искъра по-дълбоко няма. От Искъра по-дълбоко няма, от Витоша по-високо няма. Сега ми хрумна, че защо и река Искър. И така, да. Ми хрумна, че и река Искър може да бъде най-дългата. Искъро. Искъро. Завинаги. Добре, нека да видим снимките. Иван Величков ги публикува. Много е красиво. Сега тези дни с това слънце, въпреки по-низките температури, поне
според усещането на някои хора, като мен, например, означаваше все пак, че можеш да направиш и много красиви снимки, ако имаш време за разходка. Тук човека очевидно имал такова и уловил едни много прекрасни моменти в една късна есен. Да, наистина е хубаво. Особено тези, как се наричат, не са каскади, но малки водопадчета, не знам. Кажи да е, нали, извинявам, с най-дълбоката река, разкажи ли нещо за нея. Трябва да проучим нещата. Утре с повече по темата. За Искър. За Искър. Гледайте утре, Симеон, повече за Искър ще ни разкажа. Тъй като и днес ще засегнем здравната тема в предаването, уважаеми зрители, след 8.30 ще говорим за лекар на годината, награди, които бяха раздадени на церемония в петък. Немалко бяха отличени, но както и тогава си казахме, най-добрите сред най-добрите. Не могат всички да получат отличия, но пък тези, които успяха, са мотивация за своите колеги. Сега обаче ще ви разкажем за това как технологията влиза в медицината. Не веднъж сме поставили и тази тема в предаването. Нещо много важно в крайна сметка, като стъпка напред за това много хора да получат шанс за по-добър живот. Възможностите на изкуствения интелект при диагностицирането и лечението на онкологични заболявания сред основните теми, които обсъждат водещи лекари на форум край Варна. Къде и как се използва изкуственият интелект при лечението на онкоболни пациенти, вижте в репортажа. На изкуственият интелект се възлагат големи надежди при лечението на онкологичните заболявания. Той вече се прилага активно в онези области на медицината, където е необходима образната диагностика и микроскопско диагностициране на онкологичните заболявания. Там изкуственият интелект може да обединява и да интегрира много, много повече детайли, отколкото човешкият интелект и да дава препоръки за диагностика, респективно и за лечение. В Съединените щати изкуственият интелект вече помага на лекарите-онколози да поставят точната диагноза и да изберат най-удачното решение при лечението на рак на простатата, например. Може да бъде използван в две направления. Той да подпомогне така нареченото решение, диагностично или терапевтично на лекара, а също така да подпомогне и заключението, което прави машината, например, рентгена. По-успешното лечение на онкологичните заболявания в Европейския съюз може да бъде постигнато и със създаването на национални хъбове за борба срещу рака във всяка една от страните членки. Тях трябва да участват всички заинтересовани страни. Директивите на Европа са изпълнението на всеки национален план да става не от политическите организации, каквито са, да кажем, правителство, парламент или Министерство на здравеопазването, а от неправителствени инициативи. Хъба да обедини усилията на неправителствените организации с усилията и капацитета, който държавата има. Иновациите, вероятно, ще дойдат от неправителствените организации, докато устойчивостта и участие, финансирането, колаборацията между институционалната ще дойде от държавата. Над 3 милиона са болните от рак в Европейския съюз. В България всяка година с онкологично заболяване се диагностицират около 35 000 души. От една страна се увеличават диагностичните възможности за диагностициране на рака, от друга страна пациентите, благодарение на новите лекарства, на новите технологии, живеят дълго с рак. Това, което забелязваме, че се подобрява прогнозата, че се удължава общата преживяемост на пациентите и се подобрява тяхното качество, именно благодарение на новите лекарства, технологии. Изкуственият интелект в онкологията ще продължи да се развива и в бъдеще ще се нуждае от подобрение и усъвършенстване, смятат специалистите. Последните наблюдения показват, че съвпадението в диагнозата, поставена от изкуствения интелект и тази от лекари-онколози, към момента е 80%. Това е положителната страна в използването на изкуствения интелект, но за съжаление все по-често той се използва изкуствения интелект и за измами, оказва се. Ново поколение измами и правилно добави преди малко, може да не се правят от хора, но пък изкуственият интелект също е измислен от такива. Човешката ръка е в основата на това и на измамите, за които сега много кратко ще ви разкажем.
телефонната измама и старите така наречени измамници са в основата на това. Вече чрез клониране на гласове и с помощта на изкуствен интелект това предизвиква повече тревога в докладите на Интерпол и Европол. У нас все още масови са си класическите телефонни измами, които обаче претърпяват едно развитие, еволюират с помощта на нови инструменти. Коментирахме между другото темата миналата седмица в нашето студио с най-важното и най-актуалните тенденции. Телефонните измамници вече прибягват към това да се намират в чужбина и да извършват измами у нас. Явно са достатъчно добре следени и подгонени от органите на реда, което обаче далечно означава, че не зачестяват и статистически няма ръст на тези измами напоследък. Това, което виждате като кадри тук до нас на екрана, всъщност е един пример за опит за измама с изкуствен интелект. Слава Богу, доколкото се спомням в репортажа на Тихомир Игнатов, в крайна сметка извършителите не са успели, т.е. жената, която е попаднала в тази клопка, имала късмета таксиметровия шофьор, който за пореден път без негово знание бива замесен в тази схема, като в ролята на муле, се усъмнява в пратката, която трябва да вземе. Вижда, че са пари и просто не се включва в тази схема. Но други хора могат да бъдат подмамени, така че отново ви казваме, бъдете внимателни, все по-изобретателни става, дето и изкуственият интелект се включва отново в схемите. Така че бъдете бдителни, внимателни. Когато става дума за пари по телефона, никога не ги давайте, бяха едни от съветите, които маркирахме миналата година. Но че са изобретателни, хората много са изобретателни, те даже напускат тази изобретателност и пределите на нашата страна. Преди няколко години стана дума за едни наши сънародници в Великобритания, които участваха в една схема за източване на милиони в Великобритания. Сега става дума за друга такава схема. И България по този начин отново е началните страници на вестниците в Обединеното кралство с новината, че българин е източил 2,2 милиона паунда или малко над 5 милиона лева с сложна схема за финансова подкрепа от британската държава. Ако всички откраднали, източили, измамили по някакъв начин западните системи и бяха плащали данъци на това у нас, вече да сме построили и Хемус, да сме вдигнали инфраструктура, да сме напълнили хазната. Много изобретателни тези българи в чужбина. Някои от тях, разбира се. Една много малка част от тях всъщност. Конкретика, това е втори пореден случай. Христина след малко ви спомена за това, когато петима българи бяха осъдени за най-голямата измама с обезщетения в Великобритания. Стойността тогава беше над 50 милиона паунда, а пък сега говорим за доста по-малко, но само от един измамник. Така стоят нещата, челни страници или не, ще забравят бързо британците и за това. И далеч. Не само нашите народници извършват такива измами. Толкова по новините по света у нас. Все пак да споменем отново Мохамед Халаф, журналиста и преподавател, ще бъде наш гост малко по-късно във връзка с най-актуалното, което се случва около Израел и границите на държавата Израел, последните действия и как се променя динамиката на войната вследствие на елиминирани противници от страна на израелската армия. А сега е време за спорт. И нейните интересни класации и статистики. Добро утро! Добро утро! Добро утро и на вас, колеги! И добро начало на работната седмица, разбира се. Отново съм с вас. След като съм тук с вас в този прекрасен час, винаги е добро. Какво настроение, какви усмивки. Какъв патос, да. Всъщност така е, защото днес ще си говорим за пенсиониране. Пенсия, нещо, което, знаете... Е любима тема на Симеон, по принцип. Наближава си ние... В финансовата част, да. Да, факт. Ние може тук да си мислим, че е далечно от нас. Аз не си мисля, между другото. Аз така имам своите вече планове за пенсия. За пенсиониране? Еми да, защото в крайна сметка социалните мрежи не са вечни, Хриси. Нито пък нищо друго в живота. Хриси, човек трябва да планира. На 35 ги пенсионират. По-рано дори от друг тип дейности. Ами да, така е. За съжаление сме в такива среди. Но чудили ли сте се всъщност къде
би било най-изгодно за вас да се пенсионирате? Къде, в коя държава, ако имате съответно такива планове? Или ако имате приятели пенсионери от различни държави? Германия. А то ние не избираме къде да се пенсионираме в случая, но би било прекрасно. Германия. Да, аз питам така чисто фигуративно, иначе трябва да отидете и да работите в крайна сметка, да допринасяте към системата. Питайте нашите сънародници, някои от тях в Великобритания. Така и не разбрах как стават тези схеми, въпреки 2 години. Вече ги разкриха, ама колко още има. Имаше и много добра схема преди в Франция с социални помощи и с пенсии пак. Та даже нарекохме тук един термин френска безработица, поради това, че там системата лесно се пробива. Но вярвам, че с теб няма да говорим за това как да измамим пенсионната система, няма да, а по-скоро как да се доверим. Това е за друг тип предавания, точно така. Излезе доклад на компанията Mercer за това как, в кои държави всъщност са най-добрите пенсионни системи. И съответно аз съм подбрала и най-лошите от 48 държави, които са включени така с увеличително стъкло и са наблюдавани. България не беше включена, което така малко разочароващо, честно казано, но има други държави от Източна Европа, които участваха с подобни системи. Те си мислят сигурно, че, как да кажа, че ние сме... Ние не се борим за класацията. Точно заради така. Това. Българските пенсионери са едни от най-издръжливи. За съжаление го казвам, защото на какво ли не станаха свидетели, на какви ли не реформи, на какво ли не чудо, другите не биха издържали. Точно така е, за съжаление. Сега ще започнем с най-добрите системи пенсионни. На пето място е Сингапур. Искам само да спомена, Симо, че аз така доста време слагах Швейцария. Не съм я слагала, дитя, Швейцария си беше на върха на класациите. Сега смисля да правя това с Сингапур, за да може евентуално там да отида. Пенсионната система в Сингапур има 2 основни източника на доходи след пенсиониране. Задължителен централен осигурителен фонд и доброволна допълнителна пенсионна схема. Стандартна възраст за пенсиониране 63 години, която всъщност ще се повиши до 65 години. До 2030, това е тяхната цел. Така че всъщност не е чак толкова зле, колкото в някои европейски държави, в които вече си говорим за 65, 67, 68 години за пенсия. Така е, французите опитваха и все още опитват да вдигнат възрастта, защото продължителността на живота се качва все повече. И трябва някой да издържа сложните социални системи. В далечна Азия, освен Япония, нямат проблем с демографията за сега. Да, всъщност ще видите, това е много изненадващо, че при държавите с най-лоши пенсионни системи, но в крайна сметка, нали, някои от тях са и в Азия, възрастта е доста по-ниска за пенсиониране, ако не е друго. Така, на четвърто място е Израел, където всъщност... също има така добри показатели за пенсиониране. Всички държавни служители, с изключение на войниците, могат да натрупват пенсии от максимум 70% от заплатата си. Съответно, при войниците 76%. Сега тук важно е, освен чисти числа, да си говорим и какви условия предлага държавата съответно на пенсионерите си. В много европейски държави, включително и в Израел, доколкото знам, имаш такива привилегии, които получават тези по-възрастни граждани. Израел, така или иначе, и в технологично отношение, здравеопазване и медицина, военно отношение и много други аспекти на държавата и на социалния стандарт е водеща в световен план, така че това не би трябвало да ни очудва. Не ни очудва точно така. Възрастта при тях, ако се чуете, 64 до 65 години, в зависимост от датата ви на раждане. Аз само искам да коментирам, че на мен ми се струва пък много... така нечовешко, че вече в някои държави гоним над 65 до 70 години. Не знам дали бих искала, особено ако съм в някоя по-сложна дейност, да продължавам да работя на тази възраст. Пак ще кажа, продължителността на живота расте неимоверно през последните десетилетия, респективно по-дълго трябва някой да издържа пенсионерите, така да го кажем, или държавата, да на практика да им връща това, което те са инвестирали, но, уви, минава през общото благо. Усмихах се, защото не беше отдавна, когато един наш гост тук в студиото каза, че след около 60 години, когато сме водещи в сутрешния и продължи изречението. 40, така ли ние, така. Да. Да, интересно би било.
Добре, сега да видим останалите държави, тъй като, както винаги, се оттесваме на първите две и ги претупваме последните. Исландия. Казах ти обратно да ги правим последните. Трябва, да. Сега за нарочно съм взела по 5. Исландия, 350 000 души. Грубо, то колко пенсионери да има? Там няма и 100 000, няма и 100 000 души. Да, всъщност тяхната система е била най-добра през 2021. Много положителни неща могат да се прочитат. Така, за справедливата пенсионна система, защото в някои държави, доколкото проучих. Имаш добра система цялостно, но зависи дали си сезонен работник, дали работиш изцяло на трудов договор, дали пък имаш някакъв друг тип дейност, която не попада в традиционните пенсионни осигурителни схеми. Исландия има справедлива система, това може да кажем за тях. Си давате сметка, че Люлин има приблизително толкова жители? Ами, така е, няма какво да си губим времето с Исландия, аз мисля, че си прав. 65 години, точно така, 65 години. Второ място в класацията е Финландия. Почти същите неща, между другото, които важат за всичките тези за Финландия, важат и за други скандинавски държави. Може да кажем за тях? Същото, много се залага на социалната справедливост при тях и достъпността и устойчивостта на системата е посочена като нещо положително нещо в техния доклад. Сега няма повече да бавим. Първото място, най-добрата държава за пенсиониране е Нидерландия. Изненадвате се? Може да бъде изненадващо факт, но пък има логика да не е Германия, да е именно Нидерландия, като малко по-спретната в някои отношения държава, но нидерландците имат вековна традиция в философията им за икономика, за социална политика и цялото устройство на финансовата система, така че никак не е очудващо. Доста отдавна са заложили правилните основи на това. Какво е прави най-добрата система? Това, което се гледа основно, устойчивостта от една страна, да може, в следващите 40 години тази пенсионна система да съществува. Други важни фактори, разбира се, са справедливото разпределение. Така че по всички тези показатели Нидерландия си се справя много добре. И това, което може да кажем за тях сега, 66 години и 4 месеца, пак много зависи, за една година е еди колко си пенсионната възраст, за други може да е 65, 66 и 2 месеца, така че много зависи. Предполагам, няма някой от вас, който планира да се пенсионира в Нидерландия, така че да отидем към най-лошите пенсионни системи, да ги споменем пък и тях, за да просто да направим сравнение сега Република Южна Африка, където петата най-лоша от изследваните системи. Но поне имат пенсионна система. В техния регион може да имат държави, които изобщо да не знаят какво е това. И това е така. Но се пенсионират пък на 60 години, доколкото успях да проверя, което в крайна сметка работиш, получаваш там някаква пенсия, така да се каже. На четвърто място ще си знаете, но е нашата съседка Турция. Така. Защо така, Флора? Много добре урегулирано, не са много добре урегулирани пенсиите в тези категории труд, които са малко не знам дали е политкоректно да се каже по-ниска категория, но... Да, така се казва, да. Добре. Има втора категория, първа категория на труд. Да. Ми звучи малко класистко да ти кажа. Така. Класистко. Сезонните професии и това, което видях като препоръки към тях е да се повиши минималната пенсия също. Добре. Ако това би им решил някакви проблеми, но да, интересно. 58 години възраст за жените, 60 за мъжете. Така, отиваме всъщност в Република Филипини, където поне, ако не друго, вижте какви гледки имат хората. Точно така. Крем за очите. Всъщност това, което малко ме втрещи там, че едва 20% или един от пет филипинци на възраст над 60 години изобщо получава държавна пенсия. Там с, частното осигуряване, не знам как седят нещата, не съм проучвала, но нито пенсиите им са големи, възрастта им е 60 години. Добре, окей, 60 години, но е много-много зле положението. На второ място отзад напред ти е Аржентина.
където също не може да кажем много хубави неща. И най-лошата държава за пенсиониране, както може би няма да си знаете, е Индия. Пак 58 до 60 години е възрастта за пенсиониране, но пенсиите са кошмарно малки. Наистина даже не знам как живеят с тях. Аз имам идея. Да оправиш системата в Индия ли? Не, нито една система не бих могъл и не искам да оправям. Повечето държави, според мен, в които имат много лоши пенсионни системи, са така културно ориентирани, че децата издържат родителите. Да. В такъв случай, например, на Япония, толкова свръхразвита държава, но с много, много слаба пенсионна система, защото цялата концепция е различна. Според мен това е случай на тези държави, като изключим Аржентина. Аржентина от десетилетия е банкроптирала държава с изключително лоши финансови показатели, от една от най-богатите преди 100 години, да. Вече една от най-проблемните в финансов план. Индия, най-голямата демокрация, пък там това е кастово общество. Кастите... Да. Имат своето значение и съм сигурен, че има някаква форма на помагане от страна на по-младите поколения към по-възрастните. Това бяха не, всъщност една каста техните... към друга каста. Да, в никакъв случай не междукастово. Критиките към тях, че то беше много политкоректно написано, че в определени, как да кажа, социални класи получаването на пенсия почти невъзможно или доста затруднено. А само с две думи да кажем за българската пенсионна система, въпреки че те не са изследвали, трябва да започне така да се променят нещата, тъй като на 100 човека, които навършват 65 години, само 65 души навършват 18 години. Работодателите и синдикатите по-късно в предаването ни, Мария Минчева и Пламен Димитров, мисля, че много добре могат да продължат това, което точно сега ти така. Каза. Има много друг съществен проблем, е, че за съжаление пенсионерите в България, някои от тях не могат да се зарадват на пенсиите си, защото и продължителността на живота, особено в тежките категории труд, е доста по-ниска. И те просто не доживяват до пенсия. Ами, за съжаление е така. Надявам се, че това е едно от тези неща, които ще се променят с времето, с нашето поколение. Но за сега статистиките не са много обещаващи, трябва да кажа. Флора Стратиева и пенсионните системи. Неочаквано добра комбинация. Благодарим ти за изложението. Продължаваме след новините в 7. Малко ще видим резултатите в анкетата ни. Много интересни коментари ни изпращате по тази тема. Ще говорим за това в предаването след минути. Първо към един протест, който готвят родителите на учениците от гимназията за изучаване на румънски език Михай Еминеско. В края на миналата седмица те изразиха публично своето притеснение, къде ще учат децата им. А причината е, че държавното училище сега се помещава в сградата на 29-то общинско училище. Но договора му за найем изтича през пролета на 2025. Родители и ученици настояват час по-скоро да се намери подходяща сграда за гимназията, която да отговаря на нуждите им. Алекс Донев с още по темата. Алекс, добро утро. Здравейте, колеги. Всъщност над 250 ученици и техните родители се борят за сградата на своето училище. Гимназията с изучаване на румънски език е създадена по силата на двустранно споразумение с Румъния. И докато българското ни училище в Румъния се помещава в историческия център на Букурещ, в историческа сграда, то тук в рамките на 20 години румънската гимназия сменя 4 сгради. Повод да не бъде подновен договор, с който се помещава училището в 29-то училище, е това, че общинското училище също се разраства и вече има нужда от помещенията, в които в момента се помещава румънската гимназия. Къде ще отидат децата? За какво настояват родителите? Сега ще разберем от двама от тях представители. Казвам добро утро на Павлина Попова и Александър Цветанов. Здравейте, за какво настоявате? Как ще бъде бъдещето на вашите деца? Здравейте. Това, за което настояваме, е спокойна учебна година. Като начало тази първа, която е за моя син първо в това училище, той е осмокласник. Искаме децата да имат училище, в което да знаят, че ще бъдат до края на обучението си.
Искаме сграда, в която да бъде около широкия център, да бъде комуникативно място, защото родителите, когато правят избор за кандидатстване на децата си, се съобразяват и с локацията. Господин Цветанов, вие от кога знаете, че ситуацията е такава и през март месец до година трябва да напусне училището сградата? Ами бяхме много неприятно изненадани миналата седмица. До този момент абсолютно нищо не беше ясно, всичко си вървеше много добре. Учебен процес, ние сме доволни от гимназията си и така нататък. Изведнъж се установява, че нашата гимназия е наемател в това училище, това училище си иска помещенията, а нашите деца също, искам да напомня, че те, нашите деца, независимо от това какъв е принципала на едно училище, било то държавата, било то общината, за мене това е грижа и на държавата, и на общината. Едни 250 деца да имат къде да отидат да учат в нормални условия. Знаете ли дали има алтернатива в момента? Готви ли се място, подготвено ли е такова, на което да може да бъдете преместени или през март, или в края на учебната година, така както настоява госпожа Попова? Единственото, което ние чуваме, че се обсъждат някакви сгради, които са абсолютно непригодни, практически разрушени. Нали? И аз не мога да си представя как ще е възможно нашата гимназия с всичките 250 души да бъде преместена в място, което то как ще бъде ремонтирано за такъв кратък срок. Все едно ние трябва да напуснем февруари. Вие представите ли си една сграда да се поправи до февруари? Споменахте, че местоположението е ключово, особено за хора, които сега са записали своите деца в училището. Ако не бъде предоставена сграда в удобно за вас място, означава ли, че ще отпишете вашето дете, така както може би други родители? Ами, надявам се да не се стига до там. Сега знаете много добре, че София расте, има твърде много ученици, паралелките са запълнени и опциите да си отпишеш детето от едно училище и да го запишеш в друго са почти нулеви. Тази година местих десетокласник, за район Средец имаше две свободни учебни места. Много благодаря. Казвам доброто сега на Соня Стоянова, бивш директор на Румънската гимназия. Здравейте, благодаря, че се отзовахте. От кога знаете за този проблем и че трябва да се напусне сградата? Здравейте, добро утро и на зрителите на Българска национална телевизия. Добро утро и на родителската общност, която се бори за каузата достоен дом за румънската гимназия. През цялото време, докато бях директор, в продължение на 5 години, този въпрос е стоял на вниманието ми. Била съм в непрекъсната кореспонденция с Министерството на образованието и науката, който се явява принципал на румънската гимназия. Винаги съм отправила поне две алтернативни предложения към тях. Те бяха инертни. Последното ми писмо е от април 2024 година. Съдържаше две предложения. Оставане в тази сграда на 29-то със съответното разширение, което е абсолютно необходимо. И другото ми предложение беше за 76-то основно училище Уилям Сароян, на улица Братя Миладинови, номер 9, в центъра на София, на 3 до 5 минути пешеходно разстояние от метростанция Сердика. Там има едно основно училище с затихващи функции. В нито един момент не бяха коментирани алтернативи. Юни месец... Да ви прекъсна, защото споменахте Министерството на образованието. Ние всъщност потърсихме тях като принципал на държавното училище. Оттам не дойдоха, но изпратиха позиция. Нека да ви прочета какво се казва в нея. От Министерството неколкократно инициират разговори и отправят запитвания до Столична община, до район Средец, всъщност училището е в район Сердика, и до 29-то училище с молба за продължаване на договора за ползване на имота от румънската гимназия. За съжаление са получени категорични отговори, че гимназията трябва да освобожди помежденията. Като основен мотив се посочва, че учебната 24-25 година броят на учениците е двойно повече в сравнение с 2015, когато румънската гимназия се настанява в сградата на 29-то училище. Поради знаково значение и дългогодишно пребиваване на настоящия адрес, МОН ще продължи да търси диалог, за да може да продължи да се провежда учебния процес в настоящата сграда. Паралелно ще се търсят и всички други възможности за осигуряване на подходяща сграда за училището. От МОН уточниха, че досега не са обсъждани други
сгради, нещо, което е в разлика от това, което вие казвате. Важно е да отбележа, че тук поканихме и Столична община, които днес присъстват, защото сградата всъщност е тяхна собственост. Здравейте! Кажете ни, води ли се разговори, било с Румънската гимназия, било с Министерството на образованието, някъде да бъдат настанени тези деца, така че март месец да не останат на улица? Здравейте! Като за начало ще предложим на Столичния общински съвет да приеме решение, с което да удължи срока на предходното такова и децата да останат в настоящата сграда до края на втория срок на настоящата учебна година, като се даде и разумен срок за преместване. Междувременно се надяваме Министерството на образованието да влезе във функциите си и да потърси сграда за училището, на което е принципал. Всъщност румънската гимназия е държавна и се надяваме, че Министерството ще намери подходяща сграда. В случай, че не може да направи такава обаче, ние сме отворени за диалог, за да потърсим най-доброто решение за децата. Именно това исках да попитам, госпожо Желязко. Ако Министерството и държавата не успеят да подсигурят такава сграда до края на учебната година, тогава, когато се надявате да удължат договор от Столичен общински съвет, какво може да направите вие като община? Има ли алтернативи, общински сгради или училища, в които може да се помещава румънската гимназия? Има училище, в което тя може да се помещава. Въпросът е да намерим този път трайно решение на проблема, защото, както каза и дамата, която говори преди мен, е била директор дълги години на това училище, то се е местило няколко пъти. Това трябва да спре, за да могат и учениците, и родителите, и учителите в училището да се чувстват спокойни и да знаят кое е мястото, на което то ще се намира и училището да се развива в нова сграда за по-дълъг период от време. Финален въпрос. Кога ви е срещата с Министерството на образованието, за да решите тези въпроси? В най-кратък срок ще потърсим контакт с тях, за да видим до какво решение са стигнали те и да предложим ние съответно алтернативи. Днес чух родителите на учениците в това училище. Разбирам, че търсим централна сграда. Ще преразгледаме възможностите и ще дадем предложение на Министерство на образованието. Много ви благодаря. Силно се надяваме от Столичен общински съвет действително да подкрепят това предложение, за да не се налага изместването в средата на учебната година. Ние зорко ще следим как върват разговорите между Столична община и Министерство на образование, така че 250 деца, над 250 деца да не останат без сграда. Алекс, благодарим ти. Ангажираността и активността на родителите, на учениците в гимназията си личи и дано да даде резултати, дано да стигнат до такъв резултат, който ги устройва. Нека да видим. Ще ви разкажем и за недоволство от друго естество. Недоволство в бургаското село Маринка. Сред пореден пътен инцидент с ученик, местните жители настояват да бъдат предприети спешни мерки по обезопасяването на главния път в селото, за да се прекрати и да спрат катастрофите. За тези конкретни мерки, но и едно обобщение за последните няколко дни с тежки катастрофи, включваме сега Давид Сокнаров. Давид, здравей! Здравейте! Пътя, който минава през село Маринка, е част от международния път 1-9. Трафикът е изключително интензивен от тук, тъй като се стига до турската граница. А през лятото, когато станат катастрофи на главния път за Южното Черноморие, целият трафик се пренасочва именно от тук. Хората в село Маринка са в протестна готовност след последната катастрофа, която се случва точно на това кръстовище, при която лек автомобил блъсна ученик. Антонина Минчева е майка на ученика. Какво се случи, да ни кажете, и колко опасен този път? На 5:10 към 11:30 сина ми посещава фризьорския салон. Връщайки се от фризьорския салон, застава на кръстовището, поглежда в двете посоки, вижда, че няма автомобил и пресеча спокойно. При което джип идва от Бургас. Идва тук от главния път. Главния път, да, от Бургас и завива неправомерно в ляво, смисъл, защото прави няколко нарушения, които се виждат на частна камера, която е на фризьорския салон. Удря детето ми с доста висока скорост и, както казват всички хора, цяло чудо е, че той е жив и здрав. В смисъл, колко жив и здрав, натъртен много, стресиран много. Но при видеозаписа от камерите се вижда и колко нарушения прави шофьора, детето, нали, как е изхвърлено, автомобила е джип.
И ако беше, примерно, малко дете или възрастен човек или майка с количка, инцидента нямаше да приключи по този по-лек начин. Извикани са 112, нали, полиция, регистрират случая. Много държа да кажа, че служителите на КАТ успяха да видят всъщност колко нарушения прави шофьора благодарение на частната камера на момчето. Защото няма, нали, такава поставена, която е от някои институции в случая. Имаме тези кадри, но няма да ги покажем от, заради естеството на инцидента. Гергана Вълкова, вие сте директор на детската градина. Притеснявате ли се децата как идват до детската градина, макар и с родителите си, минавайки през този път пеше? Това е показателен инцидент. Да, притеснявам се, защото първо маркировката в селото не е обновявана от доста време, въпреки че АПИ твърдят точно това. Има доста опасни участъци и също така няма достатъчно пешеходни пътеки в селото, където децата да пресичат. Освен директор, съм и родител на две деца, които ежедневно пътуват и живея също на главната улица. Децата ми пресичат ежедневно също това място и на инцидента и наистина се страхува за тяхната безопасност. Лъчезар Колев е бившият кмет на село Маринка. Да ви питаме, от колко време подавате сигнали, че пътя трябва да бъде обезопасен и опасен? Ами предполагам приблизително 8 години постоянно подаваме сигнали за нарушения и неизпълнени мероприятия по безопасност. Проблема е, че институциите много бавно работят. Не се вслушват в идеите, които имаме за безопасност и всичко се върви по-старому, без да се променят голяма част от безопасните зони. Искам само да докажа, че още когато бях кмет, открих нарушение в маркировката на АПИ, за която съм сигнализирал, и през тези години не се промени нищо. Разрешено е изпреварването вътре в населено място, което това е недопустимо. Иван Агафонов, настоящият кмет на село Маринка. Събрали сте подписка, изпратили сте писма до институциите. За какво настоявате конкретно, да ни кажете? Настояваме да се предприемат спешни мерки за обезопасяване на селото и намаляване на скоростта. Искаме допълнителни пешеходни пътеки, искаме допълнително легнали полицаи и камера за скорост и още уширения при търговските обекти, въобще всичко, което е необходимо за пътната безопасност. Значи в селото е дълго 1,700 км. Имаме 3 от 5 пешеходни пътеки, са разположени в участък от 150 метра. От АПИ твърдят, че нямат правно основание да разположат нови пешеходни пътеки, въпреки че е ясна необходимостта от такива. Само да кажа, че получихме становище от Агенция Пътна инфраструктура. От там казват, че вече са въведени мерки за осигуряване на пътната безопасност на пътя през селото. Има изградени 8 изкуствени неравности и 5 пешеходни пътеки. Поставен е сигнализиращ светофар. Маркировката е освежена последно през месец май тази година. До края на месец октомври маркировката ще бъде повторно освежена там, където е необходимо. А относно исканията на кмета на селото за допълнителни пешеходни пътеки, изграждане на светофар с бутон и уширяване на пътното платно, от АПИ твърдят, че е в разрез с закона за движение по пътищата. Има одобрен проект обаче, а ограничението тук да стане 30 км, но само около пешеходните пътеки, тъй като участъкът е част от международната пътна, републиканската пътна мрежа, и няма как да бъде толкова минимално ограничението. Набързо на финал да ни кажете как ще коментирате тези решения и какво ще предприемете от тук нататък. Предполагам, удовлетворени ли сте? Не, разбира се. Значи становището на АПИ го прочетах, то е откровена лъжа. Абсолютно всичко тук е невярно. Значи, според АПИ, от поставянето на знак забранено паркиране пред търговски обект препятства ПТП. Такива има 10 търговски обекта, само пред 2 има поставени знаци. Сами може да... Какво ще предприемете от тук нататък? Ами ние оставаме в протестна готовност. Сигнализирали сме неправителствени организации, Министерство, Агенция по безопасност. Всичко, което е необходимо. Добре, благодаря ви. Ще проследим какво ще се случи с недоволството в Маринка и дали ще бъдат взети мерки за обезопасяване на пътя, такива, от които жителите да бъдат доволни. Не.
не дали, а какви трябва да продължим да питаме Давид, защото пък на всички ни омръзна мерки да бъдат взимани едва когато се случат тежки инциденти. Това е практика, за съжаление. И колкото да призоваваме да бъдете внимателни на пътя, за съжаление продължаваме да коментираме тежки инциденти. Един се размина по чудо без жертви вчера. Тежка катастрофа в Софийското село Доброславци. Стана ясно, че 21 годишен младеж е бил шофьора, т.е. с положителна проба за наркотици. На този фон и с цел да бъдат предотвратявани подобни инциденти в Благоевград, пътни експерти, учители, родители инициират обучение на ученици, на които им предстои явяване на шофьорски изпит и получаване на шофьорска книжка. Още по темата от Али Мисанков, който е в Благоевград. Али, добро утро! Колеги, добро утро. Изграждане на култура на шофиране и превенция срещу използването на опиати и развиването на високи скорости на неподходящите за това места и без необходими опит. Това в общи линии са целите на инициативата тук. Преди да преминем към нея, обаче ще разговаряме с пътния експерт Георги Бързаков и ще направим кратък коментар и анализ на случилото се вчера. Господин Бързаков, добро утро. Видяли сте какво всъщност се случи вчера? Как ще коментирате? Доброто на вас, на вашите зрители. Това, което се вижда от единствената снимка, която намерих в нета, вижда се, че има откъснат бетонен стълб с метална армировка вътре, което не става с ограничителната скорост, която се предвижда за населени места. И ако има съмнение за използване на опияти от шофьора, което не знам дали е уточнено до този момент, ето, виждаме крайния резултат. Точно заради това сме предприели аз и колегите ми от АКАП тази инициатива с тези очила за алкохол и наркотици, да можем да покажем на максимално много от децата на България, че не е хубаво да се кара след употребата на алкохол и наркотици. И точно да гледаме да използваме този момент, преди те са започнали шофьорския си курс, за да може отрано да възпитаме в тях това, че не е хубаво да се управлява с употребата на алкохол и наркотици. Моля ви си финално ми кажете, според вас, каква е скоростта, с която там е шофирано? Предполагам със скорост над 100 до 130 км. За да бъде откъснат бетонен стълб с метална армировка вътре, той не пада толкова лесно. Как може да се пресече тази практика у младите водачи? Може да се пресече главно с такива примери и с много говорене и разискване на тези теми. Всъщност тези очила, които носите, те какво показват? Значи това са очила, които симулират. Първите очила симулират ЛСД и други психотропни вещества, а долните очила симулират алкохол до 1,5 промила. И идеята на цялото това нещо, което правиме, когато качим децата в учебните автомобили, ние им позволяваме само да въртят волана с поставени такива очила на тях. До тях има квалифициран инструктор поставен и упражнението се прави на безопасно за това място, обезопасено място, за да може те да видят какъв е ефектът от това нещо. И 99% от децата казват, че не биха си и помислили да пробват да пият и след това да шофират. Много благодаря, Светослав Христов. Казвам доброто, един от учителите. Господин Христов, повече от 90% каза господин Бързаков, че децата не искат да употребяват подобни вещества и да се качат на кола. Вие споделяте ли това мнение, след като буквално почти всеки ден сте с близо вече навършващите 18 години? Добро утро на вас и вашите зрители. И целта на днешния така открит урок, заедно с представителите от АКАП София и автоинструктора Бързаков, е да запознаем така учениците от 11-ти клас с това, че не е яко да употребяват алкохол и наркотици и да се качат зад вулана, а яко да си отговорен и да спазваш правилата. Споделят ли те това мнение? Ами, да. Споделят го и аз виждам, че наистина с такъв тип открити уроци, с употребата на симулативни очила, с докосването до автомобила, както днес предстои да създадем тази организация, е да тя да постигне успех и всичките да разберат най-важното, че на пътя живота е с предимство. На пътя живота е с предимство, казахте, на база това, което за жалост почти ежедневно показваме по телевизията, подобни тежки инциденти, някога се стигне и до фатален край. Децата, как им влияе това? Респектиращо или не обръщат, може би, внимание? Какви са и вашите наблюдения, според вас? Вземат ли си те поука, така да се? Ами, то поука винаги има.
Въпросът е такъв, че трябва да достигнем максимално близо до учениците, чрез нас, учителите, чрез лични примери, ако щете и на пострадали семейства, нали, те да разкажат от първо лице, така че да се усети емоцията, която изпитват пострадалите на вече загинали или ранени в пътно-транспортно происшествие. И в крайна сметка, както се казва, дано всичко това има ефект и до подобни инциденти, както въпросния вчера в Софийското село Доброславци, дано вече не се стига, слава Богу, както и вие казахте, колеги, до по-сериозни жертви не се стига. Мисанков, благодарим ти за отразяването на темата и дано всички си вземат бележка и поука от тези неща, които коментираме, макар че инцидентите следват един след друг. Сега време за следващата тема в предаването. Говорихме си за сезона на вирусите, но вирусите сезон нямат. Важно е обаче да сме запознати как можем да се предпазим тогава, когато има начини за това. Ще говорим и за малко позабравени болести. Говорим за холера. И за едни така вредители, които също мислихме, че сме се справили, защото има начин за това, за дървениците, но и за туршиите. След малко обаче, уважаеми зрители, отваряме и тази тема. Всичко някак си ще се обобщи в следващите минути в разговора ни с професор Кантарджиев. Добро утро, здравейте. Добро утро, професоре. Сега проблеми и опасности, но без излишни тревоги, нали така? Какво ни е такова сега, професоре? Ами в момента е сезона на респираторните инфекции, това, което е във въздуха, което изкашлят болните, което изкихват болните, тези малки пръски, съдържащи заразени клетки, пренасят различни вируси. В момента те са много. Това са бокавирусите, това са аденовирусите, това са риновирусите, това са малки случаи на респираторен синцитиален вирус. 887 регистрирани случая на коронавирус, грип още няма. Но тези вирусни инфекции ще се задържат. Разбира се, те имат известна сезонност. Повечето са през есента. Кога? През есента, защото студеното време, близкия контакт между хората и свитите кръвоносни съдове на носа предразполагат за което. Всички тези неща, които изброихте, маските, достатъчен варианти са за предпазване? Маските са един от хубавите варианти. Аз винаги съм казал, най-важното е, който киха, кашля, има температура, трябва да се изолира. Да пази семейството си, носейки маска, ако са в малко жилище и да не контактува с много хора. Това е първото най-важно. Второто, хубаво е хората, които са в риск, възрастните, да имат маска и да я ползват, когато сред тях има много хора, особено такива кихащи и кашлящи. Обикновено, като е сезона на вирусите, както казваме, като отидеш на концерт или на театър, просто чуваш през цялото време в салона от 200-300 души, винаги някой кашля. Сега ли е момента и за допълнително стимулиране на имунната система за витамини и други вещества? Да, разбира се, не бива да се прекалява с веществата, но е хубаво да има, когато няма интензивно слънцегреене, витамин D е полезен, а полезен е витамин C. Разбира се, ударни дози по 2 грама, по 1 грам за дълги периоди не бива да се взимат. Не бива да се взимат, просто всеки трябва да се консултира все пак с лекар, когато допълнително взима някакъв имуностимулант или някакъв пробиотик, пребиотик или симбиотик. Разбира се, не бива да се прекалява. В момента този период се използва от доста хора и да се вакцинират срещу грип. Това означава ли, че ще има достатъчно време да изградят имунитет при първите случаи, когато точно така. Страна? Фактически, масовата заплаха е през декември, първите случаи са през ноември, но е хубаво сега хората да се вакцинират. Вакцинирайки се, ще бъдат спокойни, че след седмици организма им ще бъде максимално готов да посрещне вирусите в носоглътката. Притеснението е, че ако се забави както миналата година, януари, мисля, че беше пика, ако правилно се спомня, януарите, даже февруари имаше случай, да. До тогава имунитет има ли все още вакцината? Разбира се, грипните вакцини, които са в момента на нашия пазар, имат година и половина.
период, който защитават. Освен това, вече се говори за имунологична памет и когато голяма част от населението с години по традиции се вакцинира и когато грипните епидемии минават една след друга, обикновено се поддържа известен имунитет сред населението. Понеже много теми споменахме, професор, искаме се да преминем и към следващата. Сега за бум на креватни дървеници в София четохме. Да. Да, нито е толкова стратегично, нито е толкова масово, нито е толкова, но все пак хората трябва да имат на... Защо сега изведнъж хората трябва да имат едно на ум. Когато ползват хотел, когато ползват транспорт, защото преди месец, спомняте си случая в вагон на влака се бяше така поставила в контакт една госпожа. Значи трябва да се види там, където са дървените сглобки, където е обикновено старо дърво, лампери, дали има боболечките, много неприятни кафяви и най-вече да се види дали има от тяхните екскременти, изпражненията им, черни точки или тъмно кафяви точки. Значи там няма да сядаме на този стол, няма да ползваме този креват, защото може да ги занесеме в къщи си. Как става носенето в къщи? Обикновено с багаж. Именно затова, тъй като доста хора в Западна Европа и Федералната република първо, след това във Франция има подобни случаи и подобни случаи в болничните заведения, затова там се държи всичките лични вещи, особено с бельо, пижами, трябва да бъдат в найлонови пликове. Какво могат да причини дървениците, професора? Слава Богу, не пренася тежки инфекциозни болести. Може да причини много неприятен сърбеж, разчесване и евентуално инфектиране с някакъв обикновен бактерий, който може да доведе до гнойна инфекция. Но не са кой знае колко опасни. Първо, не е масово в нашата страна. Второ, не са кой знае колко опасни. И трето, много са неприятни и много е гадно. И много трудно се ликвидират в къщи. Не бива да ги допускаме до къщите си. Предимно дискомфорт, значи, от дървениците. Каза холера. Хайде няколко думи и за това. И така наречената, мисля, беше морска бактерия. Какво представлява това? О, за морската бактерия, може би, което ставаше дума в някои публични изяви на доцент Кунчев, главния здравен инспектор. За това ли става дума? Ами, това е един микроорганизъм, казва се Vibrio vulnificus. Работил съм с него, даже мисля, че имам и публикация. Обикновено развива се в така наречените брахични води. Това са водите, където морската вода се смесва с сладката вода, делтата на Дунава. Само, че трябва да знаеме, тук толкова температурното повишаване и затоплянето на климата не са означения, а просто интересно е да се знае, че нашето море си е брахично. Черно море, затова го обичаме, затова е красиво, малко е мътничко, но е мътничко, защото има ниско съдържание на сол. Хорските морета и океани са с 5% сол, докато солта в Черно море е като физиологичния разтвор. Нали, колкото са солите в нашата кръв. Именно затова винаги съм предупреждавал, когато има наводнения, когато хората са принудени да газат в придошли води, да чистят след това тиня и кал. Има ли ранички, трябва много добре да се дезинфекцират. Същото и за този микроорганизъм. Защо? Какво причинява той? Когато имаш този микроорганизъм, причинява вулнификус, причинява много тежка ранева инфекция. Тоест там, където е раничката, там, където е раничката, се зачервява, докато се усетиш, а ще ми мине, не взимаш мерки, не я дезинфекцираш, не я лекуваш раничката. Раничката става голяма, започват да се засягат околните тъкани. Не гледайте трагично, всяка раничка трябва да се лекува. Ами едно време, когато бях дете, това да чуят майките, вкъщи имаше едно шише с йод.
и порежеш ли се, удариш ли се, ожулиш ли си коляното, винаги се дезинфекцира. Хубаво да се дезинфекцира с нещо, което е безцветно, за да не ходиш на училище всички да те питат, що ти е жълто коляното, да се дезинфекцира и това трябва да е навик във всяко семейство. Още нещо много важно. Нека да видим първо репортаж по темата, професор Кантарджиев. Професор, изненадайте ме. Професор, репортаж за туршиите и приготвянето им, защото знам, че по традиция в този период на годината именно това се прави. Как? Вижте. Всяка есен Вера Качулска приготвя домашна туршия по традиционна рецепта с зеленчуци, откъснати от градината. Отнема и само половин час да направи така любимата зимнина на цялото семейство. Ние си я наричаме парена туршия, защото се прави с заливка, топла заливка, смес от олио, оцет, вода, захар, сол и подправки, черен пипер и дафинов лист. Загрява се, завира повечето съставки, накрая се добавя олиото и всичко нарязано се залива. А тези, които нямат градина, но пък имат желанието да си направят туршия, избират внимателно зеленчуците, които купуват. Гледаме да бъдат от пазара. Да, домашни. Кооперативния пазар, където нали, от село идват повече да продават. От хора, които са си произвели не такива голями продукции, дето са пристигнали, не знам откъде, от Турция или откъде. Хубавите продукти в магазина си личат, не е нужно да се гони цена. Все пак това са зеленчуци, те не са кой знае колко скъпи. И като си представите, че приготвяте едни 3 или 6 кг, както е пълната рецепта, не е кой знае колко пари да се вземат хубави неща. Приготвянето на традиционната туршия си има и своите тънкости. Например, изборът на правилния оцет. Трябва да си пише на него оцет, винен или ябълков, няма значение, защото имаме продукти в магазините, които пише кисела подправка или оцетен продукт. Това не е оцет. Не си разваляйте туршията с такива продукти. А други предпочитат да го приготвят сами, за да са сигурни в качеството му. Оцета аз си го правя от ябълки, домашен оцет. Това се прави с всичко е студено, но след това се яде само една седмица, нали? След това се разваля. Ще се развали. Или пък трябва да се изварят за зимата, ако искате по-дълго. Независимо как е приготвена, с домашни зеленчуци или такива от магазина, с гореща или студена заливка, според българина туршията има много ползи за човешкия организъм. Туршията е антиоксидант, особено зелето. Чисто, даже мисля, че е по-чисто от много други зеленчуци, които даже викаме повече няма да взимаме краставици и домати да купуваме, ще почнем туршиите след една-две седмици. Цяла зима си има салата и си е вкусно. Нашата традиционна кухня е доста богата от това да осигури на нашата географска ширина всичко, което му е нужен на човешкия организъм да е здрав през зимата. Заради топлото време, повечето домакинства ще приготвят така популярната зимнина през следващия месец. Рецепти много, майстори още повече. Някои слагат аспирин, други използват съмнителни съдове за това, някои прекаляват със солта, други пък по-малко сол слагат. Какви са рисковете, професоре? Сега, да говорим първо за ползите. Наистина, ферментиралите продукти са най-добрите антиоксиданти. Да ви кажа, ферментацията в нашата страна става главно с лактобактерии. Лактобактериите са това, дето хората го слагат в разни хапчета и ни го продават като пробиотици. Иначе това са си нашите труши, нашето бяло саламурено сирене и най-вече киселото зеле. Това са ползите. Сега, кое е опасно при трушиите? Сега, освен продуктите, които се влагат, нали, не бива да е промишлен оцет, както каза госпожата преди малко, но най-важното е, когато се стерилизира, особено месо, особено консерви месо, трябва да се внимава много. Консервите с месо трябва, освен месото първо, да е измито задължително, термично обработено, варено или пържено, когато се сложи в бурканите, бурканите се затварят и трябва 2 часа и половина. У нас такава е традицията да се вари. Защо? За да няма бактерии, да няма спори на бактерии. А за да няма спори на бактерии, трябва освен да се вари дълго, трябва един ден да се остави на стайна температура,
да прораснат, ако са останали живи спори, защото спорите не се унищожават на 100 градуса, да прораснат спорите и да се вари втори път или трети път. Това се казва тиндализация и се знае. Защото най-голямата опасност от консервираната храна, не само месото, най-голямото отравяне в щатите става с много отдавна. Първото голямо отравяне с консервиран грах. Та значи, освен миене на продуктите, термична обработка, варене дълги часове, изчакване, втори път варене и задължително отвориш ли консерва домашна с месо, трябва 10 минути да се обработи термично, да се пържи, да се вари и тогава да се яде. Ценно и важно. Да видим резултатите в нашата анкета и докато ги виждаме, само да кажа, че онези от нашите зрители, които казват, че няма да приготвят зимнина, най-вероятно ще си купят така от магазина. Но в магазина трябва да забележим, че има съдържание на консервант натрий в бензоат Е211. И това, което аз прочетох, е, че всъщност това е несъвместим с витамин С. И също така трябва да се внимава в комбинация с други лекарства, които се взимат. С други лекарства, които се взимат, също така, честата употреба на този консервант не е добре за стомаха. Защо? Защото може да провокира включително и рак. Значи, не трябва да се прекалява, да се яде дълго време едни и същи бензоатни така, консервирани продукти. Ами преди 30 години зелето като тръгне да втасва, както казват хората, баба Марта, нали, не обича каците с зеле, се слагаше бензоат. Съхранява се зелето до лятото, но тъй като е вредно, по-интелигентните образовани хора го избягват. Добре, 48% от зрителите ни бяха отбелязали отговор да на въпроса дали ще приготвят зимнина. Моята теория е, че те ще изхранят останалите 52% с тяхната заготовка. И да внимават се с аспирина, нали така? И аспирина също и... Аспирина е много добро нещо да ви кажа и за като консервант само не бива да се прекалява да е в голямо количество. Иначе печените небелени чушки, нискорубени, които на вашите години правехме, когато аз бях на вашите години правехме, е хубаво нещо и не е вредно. Благодарим ви за разговора, професора. Благодарим ви. Останете с нас, отваряме международната тема в предаването. Популярна фраза гласи, че има десетилетия, в които нищо не се случва, а има седмици, в които се случва десетилетия. Такива изглеждат, че са дните в зимите около Израел и Близкия изток напоследък. Коментираме с журналист и преподавател Мохамед Халаф. Добро утро. Добро утро. Господин Халаф, когато една война се води без ясно поставени цели и без да има прозорци за дипломатически действия, обикновено тя е или изтощително дълга, или безсмислена война. Какви са целите на израелската армия в момента? Израелците имат доста голям списък от цели, точно в тези войни, които ги водят в момента и водят от другата страна срещу тях. Първо трябва да се знае, че има една най-голямата война. Това войната между Израел от една страна и Иран. Вътре има малките войни, който в момента ги води Иран чрез проксита си в 4-5 държави в региона. Това влиза, и днес сме говорили още по-рано, за така нареченото обединение на фронтовите. Сега Израел, след промяната на военната доктрина и доктрината на сигурност, вече има решение. Няма да се обръщате внимание, както преди беше стратегията, тези войни да бъдат къси във времето си, защото те причиняват много жертви сред израелската армия и население и водят до икономически щети. Сега новото нещо,
продължава до окончателното осигуряване на сигурността на държавата след това, което се случи преди една година. Това е много амбициозно и това също изцежда ресурсите на държавата. За колко дълга война се готви Израел? За колко дълга регионална война? Дълга, според мен и според техните медии, анализатори и политици, докато осъществяват целите си в Газа различни или почти подобни на тези цели, които в момента искат да ги постигнат в Ливан. След убийството на Синоар, какво следва? Много пъти зададохме вече този въпрос, но вече дни след като това се случи, ясна ли е истинската равносметка? От една страна стоят все още заложниците. Чухме и във вчерашния ден една заявка, че те ще бъдат върнати и Израел не се отказал от тях. Но как? Ако са все още живи. Ако са все още живи. А защото предвид това, което се случва и убийството на ликвидацията на Синоар, разбърка цялата работа и в момента Хамас няма ръководството, няма централа, управление няма и контрол няма в Газа. Първо. Второ, това може да го видим и в Ливан, обезглавена партията на Хезболла, първия, втория, третия, дори част от четвъртия, и даш на управлението и на военните командирите на тази партия. И това се вижда вече. Между другото, с нощи имаше доста 13 атаки. Този пет срещу финансовата река на Хезболла. Това е банката на добрите кредити. Това са финансовата машина на Хезболла, където така както се говори, 4 милиарда долара. Сега тези атаки, дали са ликвидирали складовите, където има златото и тези милиарди, които стоят под земята. Ние видяхме картините, видяхме всичко това се случва. Това, първо, Израел води война на фронта, ликвидира първо, както ви казах, лидерите, сега продължава да атакува и унищожава всичките складови на оръжия. Ракети, които са дадени през годините от Иран. Затвори пътищата за нови оръжия, които ще дойдат през Сирия. Защото Сирия вчера това никъде го няма. Трябва вие, зрителите, да го знаят. Сирия вчера взе решение след заплахите, отправени от Израел. Складовите на оръжие на Иран и Хезболла в Сирия трябва да бъдат конфискувани. Това го направиха вчера. Башар Асад ли е взел това решение? Моля? Башар Асад ли е взел това решение? Точно той го взел заедно с братци, който беше атакуван на неговата вила миналата седмица от израелската армия. Това беше предупреждението. И това идва в контекста на една война срещу израелска, срещу броксите на Иран в Ирак, броксите на Иран в Йемен. Само, нека след малко да оставим за по-широкия регионален поглед, да ви оставим време за това. Беше атакувана и вилата на Нетаняху, между другото, но без последици. Още един въпрос за Яхия Синоар искахме да зададем. Защото хора като Жозеп Борел и много други видяха в това някакъв лъч надежда за преговори. Сякаш това отпушва дипломатическите действия. Каква е логиката, господин Халав, при положение, че практиката до тук показва, че такъв тип лидери биват заменени от още по-радикални, още по-брутални наследници? Това, което мога да ви кажа за лидерите, европейските лидери, включително споменатото име, че тези хора живеят в друг свят. Не знаят какво се случва точно на терена. Вчера шефа на Шабак пристига на тайно посещение в Египет, в Кайро. Се срещна с неговия колега, новия шеф на разузнаването в Египет. Преговаряха за заложниците. Обаче ние нямаме с кого да преговаряме, защото не знаем кой вече лидера сред Синоар, който той държеше всички ключови за всичко, което се случва в тази война, в неговата ръце.
кой ще бъде. В момента има само двама военни лидери, които са останали живи в Газа. Това брат му, Мохамед Синуар, и другия, който сега е Зедин Хадад. Само те. В момента израелците ги сдирват. Няма с кого да се преговаря. Няма, защото другите се седят в Доха. Има Халил Ел-Хайя, който може би той ще бъде, пък другите казват, че тези, които са на терена, Синуар, брата на Яхия Синуар, той може да поеме. Ако той поеме, разберете, в един час, в един момент, те ще бъдат избити тотално всичките тези заложници, защото те знаят и те ще бъдат убити. Възможно ли е Газа без Хамас? Може. Зависи от това дали те ще поемат или ще разберат най-после, че няма да могат да управляват Газа. Трябва да се предадат оръжието си, арсенала, целия. Второ, да поемат това, което приемат това, което предложено още от първите преговори. 168 от техните военни лидери, командири да напускат. Има осигурен коридор за тях. И второ, вече втория ден, кой ще управлява той, няма яснота. И все пак това не означава две държави. Моля? Това не означава две държави, решението за две държави. А, вие говорите за нещо, което това няма да се случи. Според мен, а не е още... това единството устойчиво решение? Точното решение, първо, за мен е най-важното палестинците да седят на една маса, да преговарят помежду си, да разглаждат тези различните неща, които не могат да ги разберат около тях. И точно това. По какъв начин да приемат създаването на две държави. Второ, значи да се връщат към основата споразумението от Осло 93-та година. Там може да бъде основата на това създаването, ако другата страна от Израел, който особено Нетаняху и неговите партньори от радикалната религиозна десница приемат това да се случи, да спират тази създаването на селище на евреите, които идват отвън в Западен бряг, да предизвиква такива недоволства и съблъсъци вътре в не в Газа, в Западен бряг, в Ерусалим. Много сложна тема. Това, което се случва, всичко в контекста, както ви казвам, се случва. Всичко ще бъде спряно, когато Иран ще бъде спрян. Какъв ще бъде обаче удара на Нетаняху? Между другото, мислите ли, че наистина се целеше неговото убийство с атаката на неговия дом? Разбрахме, че не е бил там. Или е поредното предупреждение? Не, това беше една така операция, целеше да го убиват. Това променя всичките планови, които бяха направени за удар, израелски удар. Нетаняху беше обещал на американците и на Байден, няма да атакува атомните съоръжения и петролните, нефтените съоръжения. Защото това ще доведе първото, петролните съоръжения ще доведе до увеличаването на цените на петрола и бензина. И това ще удра в джобовете на американския избирател точно в този момент. Второ, ударването на атомните съоръжения ще доведе за по-голяма война. А в момента не искат. Обаче, според мене, Нетаняху беше извън контрол след опита за убийството, който веднага Иран каза, че не сме. Това е Хезбола. Хезбола нищо няма да направи без Иран. И аз ще ви каза, защо? Защото в момента тези, които управляват военните операции на Хамас, това е иранските генерали от Революционната гвардия, които дойдоха веднага след ликвидирането ръководството на Хезболлах. И те поели цялото ръководство, защото няма кой да го направи. Пак се връщам. Израелците ще продължават да удрят и в Газа, когато имат разузнавателна информация, че командирите
се намират едно кой си, както стана с Ненуар, в момента искат да евакуират всичките граждани палестинци от северната част. Имат информация, че има 5000 въоръжени бойци от Хамас, които се върнали от юга там. Това означава, ние сме свидетели още по продължаващата война и повече жертви от и двете страни. Благодарим ви за разговора. И аз ви благодаря. Новини. Бюджета за 2025 година е следващата тема в предаването. По закон той би трябвало да бъде представен до края на октомври, но през последните години няколко пъти беше нарушавана тази практика поради нестандартната и необичайна политическа обстановка, а в момента тя е досущ така изглеждаща. По сектори и по пера коментираме с нашите гости Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара и президента на КНСБ Пламен Димитров. Добре дошли, здравейте. Добре заварили. На тази фаза, на която се намираме в момента на бюджетните дискусии, коя е тази философия, която най-спешно и бързо трябва да се промени в бюджетирането? Може би от парите за социална политика да започнем. Някой казва, че даваме повече, отколкото са възможностите ни. В крайна сметка, аз мисля, че не трябва да очакваме Бог знае какво от проекта на бюджет, тъй като го работи служебен кабинет, който има ограничени правомощия и така хоризонт във визията. Значи, така че очакваме прилагане на текущите политики, ограничаване на разходите до 3% на дефицит, обезпечаване на текущите задължения, но някакви политики, които да така чувствително да променят това, което се случва в икономиката и на пазара на труда, ние лично не очакваме. Нашите послания са много принципни. Преди влизането в еврозоната, запазване на данъчната система. Работим в момента по анализ, който е на пенсионната система и в Министерство на труда, и в Икономически и социален съвет, където горе-долу финализираме работата, така че ние като социални партньори ще имаме някаква визия как да вървят социалните разходи за напред, за да има някакъв ред, хема да адекватност на плащанията, хеми и финансово устойчиво, защото политиките през последните години показаха, че така работата на парче и предизборно и следизборно ефекта е трудно удържим негативния ефект. Добре, но това какво означава? Тези доходи, които сме постигнали сега с увеличаване минимални пенсии, минимална работна заплата се запазват или продължава тренда за увеличаване? И ако изберем втората опция, увеличаване на тези доходи, на какво сме съгласни? На по-голям дефицит или на по-високи данъци? Очевидно е, че този въпрос, който беше зададен в началото, не е адекватен, тъй като нито хората по улиците са щастливи, нито пенсионерите са прияли, нито хората с увреждане са добре платени. А бюджетът здрав ли, плащаме повече, отколкото трябва? Също, моля, аз да говоря сега, ако може. Дали плащаме повече, отколкото трябва, очевидно е неадекватен въпрос. Не плащаме колкото трябва, тъй като хората имат нужди по-големи от това, което се получава. Не казах това. Това в край краищата как се финансира е следващия въпрос. И дали плащаме данъци колкото трябва и осигуровки, дали се бира бюджета от всички по справедлив начин, е истинския въпрос за мен всъщност, който трябва най-накрая да го хванем за рогата. И тая стигма, догма, не пипаме данъци, това е невъзможен дебат, как може да го отваряте въобще не ве е срам, нали? Това е абсурдно всъщност. За мен и този дефицит, който беше показан програми и други условия от финансовия министър, всъщност показва, че са стигнали до това дередже. Не, че много харчим, а че малко събираме. Сега малко събираме с тези ставки, събираемостта ли, крие ли са ДДС, какво. Нека да влезе в този дебат. Според мен това е стиска. Не да видим как да урежем разходите. Не може да урежем разходите. И всички го знаят, те си котият на избори. Това си мълчат под сурдинка. Като минат изборите, ще говорят същото, видимо, защото няма как да не дигнем пенсиите с швейцарското правило, нали? Каквото и да се говори, каквито и варианти да се обяснява, това няма как да стане. Ако някой го направи, мисля, че ще понесе доста негативи. Те и без това не са толкова високи. И няма как да замразим минималната заплата, защото това просто също не е възможно. Чухме вчера социалния министър, който каза, че няма да се предприемат подобни действия, поне от този кабинет. Тоест, действащото законодателство е такова, както беше казано вече. Да. И то трябва да се прилага по отношение на данъците. Дълъг дебат, който нямах и време, за съжаление, преди последните и поредните избори да отворим като
общество, ние сме готови за него. Сега това, само в името на коректността да кажа, въпросът ми беше, даваме ли повече от възможностите си в преразходите сме? Кои са възможностите? А не, дали това е много или не. Колко може да съберем като общество, колко сме съгласни да съберем? Това са възможности, ние не можем да съберем повече. Това са написани в бюджета възможностите. Дали има приходи и разходи? Не можем да съберем повече, ако решим като общество да съберем повече. Защо не узряваме за диалога за промяна в данъчната система? Нека така да продължим. А това вече е много, много тъжък въпрос, няма ли стигне времето. Защото безгосовите и преките данъци в България, този дебат трябва най-накрая там да почнем, тъй като най-несправедливата данъчна система е в България. Няма друга такава всъщност, която да събира огромната си част от общите приходи, данъчни приходи, от косвени данъци, а не от преки. Независимо сега как се разпределят преките между бизнеса и между труда, това е следващия въпрос. Нали? Но първият въпрос е между косвени и преки данъци, така въпрос че е дълга е дискусията. Няма да изчерпим сега, само две думи да ги завършам. Два-три данъка допълнително могат да бъдат въведени, а не да се вторачваме сега дали да дигнем на 15, дали на 20, дали ДДС-то да стане 22, което е абсурдно също. Няколко данъка, които хората ги направиха отдавна в Франция, в Германия, дигитален данък, данък върху финансови транзакции, сега, които вкарат допълнително пари в бюджет. Първо, нека да кажем, че ние гледаме само данъчните ставки, никой не гледа данъчната основа. Ако сравняваме данъчните системи, да ги сравняваме в тяхната цялост. Второ, ние си имаме някакъв нас национален контекст и нагласи на населението какви данъци да плащат и дали. И за нас винаги стои въпроса доколко едни промени, които не са обяснени и аргументирани, обществото е готово да ги възприеме и да ги плаща. Ако се погледнат последните данни от Министерството на финансите, ще се види, че има ръст на данъците внесени през от ДДС, има ръст на внесените осигуровки, има ръст на осигурителния доход. Естествено. Така че бизнеса и гражданите са се издължили към хазната и са направили необходимото гражданите, да, съобразно, съобразно това, което законодателството изисква. Чухте ли забележката гражданите, да, но бизнесът не? Чух я забележката, въобще не съм съгласна с нея, както може да заподозрете, но говорейки за данъчна система, ние отново казваме, че искаме първо да влезем в еврозоната, която е една дългосрочна цел, подкрепена и от колегите от синдикатите, и след това да се правят експерименти, да се разсъждава цялостно върху системата, не върху един или друг данък, една или друга ставка, защото много остро се стои въпроса как се финансират публичните разходи. И ние искаме в бюджета да виждаме повече стимули за инвестиции. Виждате, че и НПВО изостава драстично. Общините финансират проекти, които за момента нямат яснота дали ще им бъдат възстановени средствата. Така че нашия фокус като работодател е много повече в това как да задвижим икономиката и то по един начин, който да води до иновации, да води до промяна в структурата на икономиката, оттам и по-високи доходи, а не обратно. Как, госпожо Минчева, обаче това да се случи, след като разговор е за това, че един от големите проблеми на страната е работещите бедни, и обяснението, включително и завличаването на минималната работна заплата на работодателите, е, че по този начин нещата стават още по-зле. И още повече безработица, и още повече инвеститори, които ще бягат. Което не е вярно. Фокусът е икономически растеж при нас. Сега, по отношение на заплатите, нужно да имаме добра статистическа база, върху която да се правят политики. Ние трябва да знаем какво е разпределението на доходите в страната, реалното, да видим къде са концентрирани големи групи от хора, дали са към по-ниските доходи, дали вървят към средните. Трябва да разполагаме с добра статистика, за да може да управляваме тези процеси като... Защо няма тази статистика? Ами няма я, защото различните... Не е сложно, просто сега, дебатирайки директивата, всъщност се оказва, че не се и събира едни данни, но и събира други данни, НАП събира трети данни. Да, всъщност частично държавата разполага с тази информация. Питаш, защото 15 ноември идва. Идва, да. Това трябва директивата да се закъснем. Две години ще идва, ама няма кой да слуша. Ще закъснем със сигурност, но пък това ни даде възможност да огледаме по-подробно с това с какви данни разполагаме, за да се правят политики всъщност по доходите, а не този спор, който е, как да кажа, абсолютно безинтересен за всеки, за конкретното число. Дали да е такова или онакова, и никога да не се разбират работодатели и синдикати. Всъщност, аз искам да благодаря на Министерство на труда в лицето на министър Иванов, че предприема конкретни стъпки всъщност вече по същество да излезем извън общото говорене и да вървим към някакви обективни критерии. Господин Димитров. И аз заблагодаря, само че можеш да го направя на 10 април, тъй като на 9 април влязоха в властта и щяхме да имаме 6 месеца, а не тези, които имаме. Много въпроси сложите на масата изведнъж. Всъщност, дали данъци повече, данъчни приходи, мисля, че отговорихме.
дефицита, да, до 3%, не повече всъщност. Ние сме съгласни, че трябва да пазим дефицита, но не с урязване на разходи, с увеличение на приходи по всички възможни начини. И това няма време да казвам, но в това число и с нови данъци, които необложени индустрии, хората отдавна ги обложиха. Всъщност или пък съответни операции на пазара, както да речем, данъка за финансови транзакции, които отдавна, отново казвам, големите държави събират с сериозни приходи, всъщност в тяхните бюджети и никой не се оплакал. И той банките събират от потребителите си, така че... Вижте, то банките събират, ама и пращат на този, който е собственика. Данъка вероятно трактива влиза в бюджета. Не? Има една голяма разлика между двете неща. Иначе, да, и банките, и хазарта са едни субекти, които могат да бъдат облагани сигурно по-добре. И нека да видим дали финансовото министерство пък няма да предложи нещо в следващите седмици. И в тая посока. Ние бихме приветствали подобни действия, като търсим допълнително приход от къде да дойдат. Нали така? От субекти или части от бизнеса, който в край на краищата сигурно печели повече, отколкото е пазарно обословено, така да кажа. Но това, което е важно, да, и за следващата година ние не виждаме как може да намали ръста на доходите. Ние продължаваме сме най-бедните, независимо от всички заклинания. И това не е само на минималната ни заплата, а и на средната ни заплата сме измежду най-последните. Кои сме най-последните, като една държава мина зад нас, нали, но сме накрая. От тази гледна точка пазара на труда диктува това, което казвам аз, а не че аз го казвам или синдикатите го искат. Горещия пазар на труда, ето няма 200 000 души, казва бизнеса, и ги търсим с дърво и по дърво и камък от Непал, от не знам къде си, нали, диктува увеличение на доходите, пазарни механизми, нали така? Така че въпросът дали се увеличават доходите е риторичен, както казвам аз, той ще върви нагоре, в икономиката говоря. Сега социалните плащания, доколко ще издържим и къде ще бъдем, закона е казал всъщност, кое в момента трябва да бъде финансирано, дали трябва да бъдем по-щедри, трябва да си правим сметката наистина, докъде може да стигнем на това, което вече закона е казал, то не е малко като разходи, както стана ясно. И не на последно място да видим в осигурителната система какви са разходите, как я финансираме и най-накрая, като водим общия разход за приходите, да стигнем до осигурителните вноски, тъй като те са, според нас, най-справедливият начин, всъщност, да натоварим някого безмислено, а и бизнеса, и работниците, тъй като и двете страни плащаме. Те не е само бизнес, че ги плаща. Те 60% плащат. Тоест, какво да се случи с осигурителните вноски? Плавно и нагоре, както предлага актерският доклад на НОИ, да вървят така, че да дадат по-голямо финансиране, по-голямата част от финансирането на разходите на ДОО, всъщност да мине от вноски, а не от данъци, както е сега. И да не забравяме втория стълб на пенсионната система, който също е недофинансиран и там също трябва да помислим как да увеличаваме вноски. Той трябва да расте според нас с ръста на доходите. Дали с средния осигурителен доход, дали с ръста на минималната, дали с ръста на средната. Много варианти има. Сега искам и аз да кажа няколко думи по отношение на осигуровките. Вие склонна ли се да плащате повече осигуровки в настоящата ситуация? Например? Зависи. То винаги зависи. Една такава реформа... Ако си струва. Нека да довърши господин Димитров. Не, напротив. Абсолютно е коректен, защото никой не гарантира, че ще получавате повече. Както казах и в началото, ние работим върху анализ върху цялата система. МТСП работи върху анализ надолу първия стълб. В крайна сметка осигуровката е нещо, което е на изхода. Ръста на входа, ръста на максималния осигурителен доход също е на входа. Това, което е на изхода, е какво получавате. И всъщност ние искаме да видим всички параметри, правата за ранно пенсиониране, т.е. колко хора ще внасят осигуровки, колко хора ще получават права, колко дълго време. И за да имаме някаква визия за напред, как ще се развива пенсионната система. Очевидно е, че няма статични доходи. Ние ги замразяваме на една величина и те никога повече не мърдат, защото е, да речем, вредно за работодателите. Нали, това е несъстоятелна теза. Очевидно е, че като има ръст на доходите въобще, ще има ръст и на всички параметри. Но госпожо Минчева, ако не от осигуровки, откъде да бъде този дефицит, тези половината средства за НОИ на практика са трансфери от централния бюджет, от държавния бюджет? Ние не изключваме дебата за увеличаване на осигурителната вноска. Само, че искаме да имаме цялостна картина и визия, че няма всеки парламент, да който дойде да прави преизчисляване на пенсиите, без да се вижда това как въздейства на една кохорта или друга. Трябва да се прави 20 годишен хоризонт поне. Така че, ако ние като общество искаме да имаме адекватни пенсии, трябва да кажем връзка, принос, права. Тоест, хората да знаят колкото повече внасям, толкова повече получавам. А не в момента колкото по-малко внасям,
толкова повече коефициента на заместване ми е по-голям. И т.е. стимулираме всички тези, които укриват доходи, не желаят да плащат осигуровки, въобще да са на светло нито данъци, нито осигуровки. Останалите да сме солидарни с тях на изхода, защото ще бъдат бедни. Нали? Трябва да се сложи малко ред в цялата система. Но не закъсняхме ли с този разговор, извинявайте. Тогава, когато всеки път и в Фейсбук страницата и сега погледнах, се пише, минималната пенсия е почти колкото средната. Цял живот си работил и не си работил, взимаш почти едно и също. Сега става подобно нещо и с минималната работна заплата и средната в някои градове. Дали си квалифициран или не си квалифициран. Това е наистина, които се тиражират по много студия. Нека да се справим с фактите. Няма такива градове. Минималната работна заплата и средната работна заплата за миналата година се движи между 30% в София, 30% за съотношението и 57-58% в Благоевград и Кюстендил. Това са съотношенията, които са истинските и сметнати, адекватно всеки може да ги види. Всичко останало, където се говори 70-80%, 200%, всички балансии. Има дисбаланси. 54% е минималната работна заплата спрямо средната работна заплата за страната в Португалия, в Словения, в Испания. Не сравнявате еднакви величини, много добре го знаете. Минималната и средната за миналата година в България, средното за цялата страна е 38,7%. Просто нека да правим числата, които са верни. Както се казва, реалния живот. Когато расте минималната заплата, както преди малко... Където санитарката и медицинската сестра взимат почти еднаква заплата. Значи медицинската взима малко. Да не говорим. Ето за тази несправедливост. Някои неща, които са много странни. Точно така. Имаме ли сестри? Нямаме, нали така? Що нямаме? Защото получават по 1500 лева заплата. Това казвате, защо ние не спорим с вас в момента. Е, не може да се твърди тогава, че минималната се дигала много бързо. Не, средната се дига много бавно. Говорих за справедливост, господин Димитров. Не споря с вас. Не, напротив. Средната се дига толкова, колкото трябва. А минималната също... Въпросът ми беше, не закъсняхме ли с този дебат? Да отговоря и на един друг въпрос, който пак се внушава постоянно. Говорейки за доходи, няма как да се закъснели. Вие казахте преди малко в началото, че родители твърдят, че като се дига минималната, хората, които са на минимална, се губят работа. Не е вярно. Точно обратното, показват данните. Е така, може да ги вземете редовете и да ги съпоставите числа. Ама трябва да обичате числата, нали? А не някакви спекулации. За последните 3 години всъщност заетостта на нискоквалифицираните работници всъщност 26-64 години е пораснала от 46-7% на над 50%. Тоест расте заетостта, не намалява заетостта на нисквалифицирания труд, приръст на минималната работа 40%, както твърди бизнеса. Да, толкова бизнеса сигурно обичат числата също да чуем и бизнеса както от НСИ. Не мога да разбера аз, като говорите с мен заедно, няма да разберат. Ами вие не ми дадете 77% е коефициента на заетост общо за цялата страна, най-високият, от който сме имали измерване на заетостта. Така че нека да боравим сата най-ниска безработица. Как така? Те отидоха те са наминала заплата, че бизнес ги изгонил, не ги свърли. Няма такива. Свит пазар на труда, няма какво да се очудваме от равнищата на безработица. И заето, загледаме нещата в контекст. Как да не е вярно? Че раста на минималата и изхвърля хората на улицата. Обратно. Прави атрактивните работни места. До вчера са били на помощи. Днес, когато да работят, стане минимална заплата. Как очаквате да имате промяна в структурата на економиката? По-качествена заетост с повече без такива ниско квалифицирани лица? Не, очаквам бизнеса да предлага по-високо квалифицирани и по-добри заплати. Как очаквате? Като предлага по-високо... Търси са ниско квалифициран труд. Това се търси. Вие това е, такива работни места предлагате. Не, а ние не искаме дебата, ние не желаем дебата да бъде за ниско квалифицираните работни места. Дайте тогава работни места, че читаме, няма такива. Извинявайте, тия работодатели, работим всички, живеем в едно и също общество. От тези 200 места, които ви казвам, че ги нямате, и очакваме, че работодателите са едни магиосници, които ще променят цялата бизнес среда. Кой е виновен? Бизнесът трябва да създава работни места. Кой ги създава? Ще си говорите монолог? Не, бизнес, ако не ги създава, кой ще си отговаряте на въпросите, ще си ги задавате, ще си отговаряте, имате отговор. Опитвам се по някакъв начин да влезам в някакъв фраза, която е смислена. Не, абсолютно сме безполезни за зрителите в момента, защото ние си знаем тезите много добре. Аз не желая да правим някакво шоу и да се надвикваме. Няма качествени работни места, господин Мичо, и вие го знаете не по-зле от мене. Няма качествени работни места, за това хората всъщност са принудени да отидат на по-низко подпомогне промяната. Как бюджета може, с какви политики да подпомогне? Се дига минималната, говорим за качествено образование. Чакайте. Говорим цялото за доходи. Така. Ако ви отваряте работни места за 5000 лева, трябва да ви кажа, че намерите работници за 5000 лева и няма да ви пух колко минимална заплата. А има да кажа, че българският бизнес е много устойчив и не знам колко чуждестранни предприемачи биха уцеляли в българските условия. Факт ли е това, питам аз вас? Факт ли е, че от тези 200 000 работни места, които вие заявявате, че търсите, между 2/3 и 3/4 са нискоквалифицирани работници? Факт ли е?
Джоб, БГ, всички да ги вземем, да ги видим. Това са. Зависи какъв е секторът. Искам да чуя. Не сектора, 200 хиляди от масово тесна нисквалифицирани. Искам да чуя тезата до края. Не, говорим за свободни работни места, които търсите. Тоест, ви не предлагате работни места с голяма заплата. Това е истината. Като не ги предлагате, да слушаме ви. Слушаме. Добре. В крайна сметка, защото, как да кажа, не е сериозно към хората с ниски доходи ние да водим този спор с някаква усмивка, едва ли не с лекота. Минималната работна заплата има различна философия. Тя цели да установи някакъв минимум жизнен, който човек да може да си покрива. Така че тя има двояка и социална функция, но и трябва да има и връзка с реалността на пазара на труда. Затова и при нейното определяне директивата предвижда няколко различни критерия. Първо, каква е покупателната способност, колко може да си купим с нея, как се отразява издръжката на живота спрямо миналата година. Какво е разпределението на всички доходи в страната, каква е дългосрочната производителност. Така че около тези критерии трябва да работим, за да може първо да видим ние от каква изходна позиция тръгваме. Второ, какви са ни възможности, с какви темпове да нараства. Доходите ще растат тогава, когато България има възможност за един изпреварващ икономически растеж, догонващ икономически растеж. Само това нещо може да осигури високи доходи за по-голяма част от населението, защото в момента има подоходни неравенства, които трябва да бъдат намаляване, но инструментите за това, очевидно с колегите от синдикатите имаме други виждания. Просто трябва да се каже, че няма разминаване във виждането, че ние трябва да работим за подобряване на благосостоянието на цялото население. Надяваме и да не фокусираме спора само върху минималните работни заплати, а върху качествено образование всъщност на всички равнища, като тръгнем от детската градина, средно образование, висше образование, обучение, учене през целия живот, защото ние не сме хора, които така имаме такива развити навици. Няма как да се очаква всички блага, които хората очакват в живота им, да идват от работодателите. И тук виждам... Не, от това, което си произвеждат. Работодателите не са господа, раздават нещо, което нямат. Тук виждам, работодателите работят в някакъв контекст. Да. Хората просто те не дават ни пари от джоба си. Те, заедно с тях произвеждаме и който произведем го разпределяме. Не, казвам, ние като общество всеки трябва да свърши своята... Има и филантропи, слава Богу. Аз говоря за работодателите, които дават пари в България. Много малко, със съжаление, филантропи. Слава Богу, за но те не са бизнеса, искам да кажа, в масовия бизнес. Може ли да кажа нещо аз в тези две неща, които вие... Да, всъщност, наистина, растежът на брутния продукт е много важен, но там идва всъщност цялото богатство допълнително, за добро и за лошо. Обаче през последните 4-5 и повече години растежът на БВП в България се движи от потреблението. Над 70% от ръста на БВП идва от потребление. Колективно, аз не прекъсвах, нали? Колективно, индивидуално, на фирмите, на правителството, на домакинствата, т.е. от потреблението. С други думи, колкото повече растат доходите, очевидно всъщност ще расте брутния продукт и ще изпреварваме в момента в такав, между другото не само в България, в Западна Европа по същия начин е цялата схема на БВП. Висок дял на услуги. Това, което обаче е вярно, което казва Шаминчева, е всъщност, че нашата икономика все още, я казах преди малко по друг начин, е базирана на нископродуктивни работни места, на нископродуктивни сектори и съжаление структурната ни трансформация и технологичното ни обновление към дигиталност и все повече и по-добро качество и по-голяма производителност не от човека. Човека има предел. От технологиите, в крайна сметка, ще дори по-голямата производителност, при нас закъснява, независимо, че има много пари, които стоят европейски. И тук кой е виновен, не искам да влизам, нали сега. Бизнеса ли, администрацията ли, кой не е направил, хората ли нямат качествата, защото и това е вярно, знанията, уменията. Ама кое е първичното, нали, дали бизнесът първо трябва да инвестира в тези работни места, после да намерим или заедно да ги намерим, дълга тема. Но да, това е пътя, който трябва да вървим напред, за да може наистина да има добри работни места и тогава няма да спорим за 1000 лева, а ще спорим за 5000 лева, се надявам, нали? Много скоро. В общи линии в този разговор си представихме как преминават и дискусиите в Тристранния съвет, например. Може би почти толкова разгорещено, което няма нищо лошо в крайна сметка да се чуят тезите. Ние разбрахме, че от Социалното министерство вече имат и конкретни предложения към вас, които те първо ще се обсъждат, надявам се, за да видим наистина къде да се тръгне. В някаква посока, в предизборната ситуация, в която се намираме, не бяха никак малко експериментите, а и обещанията, които следва да видим по един или друг начин сега в бюджета. Последно изречение, моля
ви от двамата сега, ще има ли наистина представен бюджет до края на месеца, както е обещано, или според вас трябва да се изчака редовен кабинет? Аз не мисля, че ще има по една причина, че то трябва да бъде представен в действащ парламент. 51-я парламент няма да бъде свикан, предполагам, до 30 октомври. Този може да бъде свикан. До 31 октомври, а той трябва да бъде внесен в този парламент, не в отиващия си, а в новия. Mm-hmm. Това ще бъде причина, според мен, да има някакво закъснение, колко не знам. Едва ли трябва да се обръща внимание на няколко дни, нали? Дали ще е до края на октомври, или ще се случи през ноември. Въпросът е какво ще се случва вътре. Добре, много ви благодарим за тази дискусия, за този разговор. Тема с продължение очевидно и ще се радвам отново да се виждаме. Сега, уважаеми зрители, ще говорим за здравеопазване след краткото прекъсване, така че останете с нас. Петък, уважаеми зрители, бяха връчени за поредна година наградите за лекар на годината. Много медици бяха отличени. Разбира се, най-добрите сред най-добрите. Все по-трудно се прави тази класация, което е добрата новина, защото означава, че и медиците, които се грижат за всички нас, са с все по-висок професионализъм и качества. Наградата на името на доктор Стефан Черкезов за лекарска чест и доблест също беше връчена. И при нас сега в студиото е човека, който я получи от името на екипа, който ръководи. Доктор Георги Деянов, директор на Центъра за спешна медицинска помощ по въздух. Здравейте, добро утро. Здравейте и честито. Благодаря ви. Да кажем, че вие, доктор Деянов, бяхте на сцената с други двама ваши колеги, които не бяха на дежурство тогава и успяха да получат тази награда. Казвам това, защото вашето дежурство е по-различно от това на вашите колеги. Нали? С какво е различно всъщност то? Различно е с това, че то не е в обичайната обстановка на един лекарски екип в една операционна или в едно отделение. То е в един хеликоптер, където нещата са малко по-други. Сега, да си представим един работен ден на спешния медик в хеликоптер. Малцина, може би, си дават сметка за това, че трябва да е много комплексен лекар в хеликоптера и той разчита само на себе си, на собствените си знания за немалък период от време, поддържайки пациента. Право ли съм? Да, така е. Той трябва да има една решителност, трябва да има една увереност, трябва да има дисциплина, трябва да има комуникативни способности, освен неговите самите медицински качества, които притежава. Доктор Деянов, какви са основните рискове във въздуха? Знаем, че отрязък от време е сравнително кратък, но пък много критичен понякога за пациента. Защото това са общо взето спешни пациенти, т.е. които се нуждаят от много бърз транспорт от едно до друго лечебно заведение или от мястото на инцидента до лечебно заведение. Пространството в хеликоптера е много малко и затова екипа, който е вътре, няма големи възможности да може да окаже някаква по-специфична помощ. Затова той трябва да е много добре подготвен, за да могат по най-бързия начин и безпроблемно да бъде транспортиран до лечебното заведение. Всъщност, за хората, които не знаят, да кажем, хеликоптера е лекаря, медика и медицинска сестра? В хеликоптера има само лекар и медицинска сестра и екипажа, пилотите. Поддържа ли се постоянно връзка с земята, с болница, която се транспортира? Поддържат се връзка между екипа и пилотите и пилотите могат да поддържат връзка с всички, с болницата, с нас и с въздушния оператор. При възникване на някакъв проблем да могат да отреагират веднага. Като веднага ви давам един пример, може да се наложи изведнъж пациента да изпадне в критично състояние. В хеликоптера по време на движение много са малко възможностите, които могат да се използват и може да се наложи аварийно кацане, за да може на земята да се направи реанимация на пациента и да се продължи полета. Дори и това може да стане. Има ли такъв случай? За сега, слава Богу, не. Казвам това, защото вече колко година имаме почти от първия полет? Стана ли година? Не. От юни месец на 4 юни ни беше първата мисия, която направи. На мен ми се струва повече, честно казано. Понеже, може би, много говорихме за това. Защото много случаи отразихме по темата заради това. 32 мисии имаме. 32 мисии. А колко екипажа работят в момента? Какви са приблизителните им дежурства и подготовка? Защото винаги, когато говорим за
за медицина. Изобщо знаем, че натоварването е голямо и не стигат хора. Той преди малко говорихме за недостига на хора навсякъде. Навсякъде не стигат. Имаме в регионалната база 7 лекари и 6 сестри. Това са 4 екипа, които работят за сега само на дневна смяна 12 часа. Подготвят ли се и нови хора? Има ли желаещи? Ами, да ви кажа, отначало бяхме притеснени. Когато обявиха, че нали, ще се закупят хеликоптери, ще има такава дейност, доста хора се явиха на интервю. След това обаче имаше лек отлив. Слава Богу, за сега нямаме проблеми и с лекарите, и с медицинските сестри. Те първа предстоят да дойдат и другите хеликоптери в другите бази, където също ще търсиме да назначиме лекари и сестри. Има малък проблем, но предполагам, че ще се справим и ще се намерят хора. Като казвате това, разбираме, че заради парите по плана за възстановяване има известно забавене за средствата за хеликоптерите, които очакваме. Не са средствата, а има проблем в производството им. Т.е. с доставките на компоненти и на части. Това поне ни е съобщено от производителя Леонардо. И затова се забавят. Трябваше дали по-рано да дойдат. А кога ще дойдат? Сега последно втория хеликоптер, пак по тяхна информация, трябва да дойде януари месец, а третия февруари месец, ако естествено пак не стане някакво забавяне. Като сме на тази част от разговора, тогава да говорим и за допълнителната инфраструктура, за площадките и това, с което разполагаме в момента. Достатъчно ли той, как ще се развива напред? Има обществена поръчка, в която тези 6 хеликоптера трябва да бъдат разположени в 6 регионални бази. Тези 6 регионални бази трябва да бъдат построени. Като казвам, трябва да бъдат построени, има се в предвид хангар за хеликоптера, вертолетно летище, т.е. там откъде ще излита и каца, и сграда, помещенията, където ще бъдат летателния екипаж и медицинския. На получаването на наградата с вас беше доктор Иванова, която е била в първата мисия на хеликоптера с първия спешен точно случай. Така. Той сигурно се помни, защото е първи, но във всички други, които казахте, има ли нещо, което и за екипа, и за вас оставя така следа през тези месеци? Ами, вижте, това е дейност, която те първа ние започнахме да я правим. На всички ни е било дори малко страх, ако трябва да кажа. Не сме знаели какво ще стане. Всичко е ново и слава Богу, благодарение на професионализма на тези лекари, всичко мина както трябва. Нямахме проблеми. Трудно ни беше и продължава да е, защото още много има да правиме. А пък и с наградата, която получихме, която беше също изненада за нас, за тази лекарска всеотдайност и етика, това ни кара още повече да се стараеме и да се усъвършенстваме и да се учиме. Тази награда, това признание, може ли да компенсира за други по-трудни сфери на вашата професия и други дефицити, които имате, например, в професията си? Ами, вижте, винаги ще има нещо. Винаги ще има нещо, което ще трябва да го доусъвършенстваме. Винаги ще има нещо, което ще се учиме. Нали? Особено, нали, аз мога да отговоря за това, което в момента правим. Но с упоритост, с труд, смятам, че ще го постигнем. Това е една много специална награда, наистина. Всички, които присъстваха в залата, всяка година си спомнят за делото на доктор Стефан Черкезов, откъдето тръгва всъщност идеята за тази награда. Човек, който жертва себе си, за да спаси 47 души от горящ автобус през 60-те години и умира от раните си. Да си задавам въпроса, колко често ви се налага на вас, лекарите, да поставяте живота, нуждите, болката на дори на непознатия пред личния си живот, пред себе си дори? Дежурството не е просто това да си стои телефона постоянно включен, нали? Ами вижте, това е част от лекарската професия, точно от този морал и етика. Когато ти решиш, че трябва да поемеш тази професия, трябва да си наясно, че точно това трябва да направиш. Тоест, че първо трябва да помогнеш, да спасиш, пък тогава да помислиш за себе си. Семейството ли е първото нещо, което и най-важните хора, които усещат и липсата, но и успехите? Ами разбира се.
разбира се, защото те трябва да понесат всичко това, което ние ще им предоставим. Липсата, дежурствата, викането през нощта, ставането, отиването до болницата, грижата за пациента, което всеки лекар трябва да го прави. Вие преди малко казахте, че не спирате да се учите от различните ситуации в различната обстановка. Задължително условие ли е това за лекарската професия? Трябва ли там едно постоянно себеусъвършенстване, постоянно търсене на и изучаване на новите иновативни методи и изобщо търсене на по-преките пътища? Ами всички знаем, че медицината се развива. Тя се развива непрекъснато с всичко, с което около нас ни заобикаля. И един лекар не може да остане само на това, което е учил. Дори в работата той трябва да се усъвършенства. Ако иска да е нагоре, да е на върха, това няма как. Трябва непрекъснато. Всичко, което излиза ново, специализациите, опита дори на тези, които повече знаят, няма как. Това трябва да се взима. Във всичко това обаче винаги разговора стига до въпроса за пари. Обиден ли ви е този въпрос, доктор Дянов, на вас и на вашите колеги? Защото все като че ли трябва да се борите, да искате повече, вместо обществото само да осъзнава тази нужда? Ами вижте сега, то всички ние работиме заради тези пари, за да може да живееме. Дали е малко или много, има лекари, които в момента получават доста добро възнаграждение. Има лекари, които не е толкова добро, но на никой, ако го питате, ще каже, че не му стига. Нали, на един не му стига за хляб, но има достойно, не му стига да си купи яхта. И недостойно възнаграждение. Така можем да ги разделим. Ами, всеки, който работи, трябва да получава достойното възнаграждение. Срамна работа няма. Така че, как да ги делим? И вашата работа, и на един учител работата, и на един инженер работата. Той всеки работи, той извършва това, което може. Трябва да може да получава достойно заплащане. Но ето сега казвате, че са нужни естествено още хора, още екипи за бъдещи полети, за бъдещи хеликоптери и така нататък. Може ли това да ги стимулира? Тези, които и сега не гледат лекари? Това е едното, с което се мъчиме да ги привлечеме. Сега вижте, примерно, втория хеликоптер, базата трябва да бъде в Сливен. Как да взема аз от тук лекари да ги пратя в Сливен? Нали, кой ще иска да да си напусне семейство. Значи, ние трябва да намерим лекари от Сливен, Бургас, Ямбул, близките градове. Да, но там болниците не могат да се лишат от тези кадри, защото тук се изисква да са със специалност анестезиологи, интензивно лечение, спешна медицина или вътрешни болести. И когато ние се обадим и кажем, трябва ни такъв лекар, самите директори на болниците, те не са съгласни да ги пуснат, защото те, ако ги пуснат, болницата ще страда. Но може ли да се комбинират неща? Веднага казвам, за да ме чуят всички. Не искаме да ги вземеме. Искаме на допълнителен труд. Т.е. ние ще ги назначиме на половин работен ден. Те ще продължат да си работят в болниците и ще могат да дават дежурство. Т.е. на тях това ще им е едно допълнително възнаграждение, което също ще им помага. За колко време екипа тръгва след подаден сигнал и след така стиковката, която е ясно, че трябва да излети хеликоптер? Колко време има? Ами вижте, да кажем, че там има запускане на хеликоптера, има брифинг, който се прави, времето се гледа, може би около 15-20 минути. А при по-дълги полети все още виждаме, че и военните се включват при трансплантации и така нататък. Т.е. сътрудничите ли с тях? За момента възможностите на хеликоптера са 170 км радиус. Ако се наложи, примерно, от Варна до София, нали, хеликоптера не може да го извърши без зареждане. А и да ви кажа, тогава военния самолет много по-бързо ще докара, нали, пациента, който е дете или възрастен. Както и сега знаете за чужбина, по същия начин военния самолет закара това но дете. Но това пак са ваши медици в хеликоптера или не е задължително? Значи не е задължително, но винаги има, защото няма как. Нали. Това се предполага, че е в някакво по-тежко състояние и винаги има медици, но благодарение на Министерството на отбраната, които са готови винаги да ни помогнат,
нали, се извършват тези полети и те ще продължат. Те ще продължат, защото понякога много по-бързо от хеликоптера самолета може да го закара. Чувате ли често благодаря, доктор Деянов? Ами аз не. Защо? Такива се случаи, защото работите, че нямате директен досък. Предпочитам лекарите, които са в хеликоптери и които са на мислите, те да го чуват. Моята грижа е да им осигуря абсолютно всичко, да имат спокойствието, това, което им трябва като оборудване, консумативи, това е моята работа. Да мога всичко да им осигуря за тяхната спокойна и безпроблемна работа. Тогава ние сега в ефир ще ви кажем на вас благодарим. Благодаря за работата и дейността ви. Нека и лекарите да го чуват по-често. Изключително важно е това, имайки предвид всичко, на което са способни и което дават за всички нас, които в един момент така не сме и пациенти. Ами и ние може да станем. Така е. Понеже бяхте и при получаването на наградата много развълнуван за начина, по който се случва тя пред вашите колеги. Искате ли сега да кажете нещо за хората, с които работите? Ами аз искам да им благодаря. Това е едно голямо благодаря, защото нали, без тях това не може да стане. Те са тези, които понасят цялата тежест, отговорност на тези мисии. Видяхме на няколко пъти и в момента също виждаме кадри от самото събитие. Така че последния въпрос на мен е малко извън това, но хареса ли ви как беше водено събитието? На тази красива дама, как няма да ми хареса? Сега изчервих се. Много ви благодаря, доктор Деянов, за разговора. Благодарим ви, че бяхте тук. Пожелавам успех на вас и на целия ви екип и да говорим за успехите, които постигате, защото това означава спасени животи. Точно така. Честито признание и спорна работа. Благодаря ви. Благодарим ви. Сега продължаваме с нещо друго. Изложбата «Нашата София отваря врати» днес в арт-пространство «Къщата на София». Организаторите посочват, че тя приканва да се вгледаме в действителността и да усетим това, което обогатява възприятието ни за средата, която обитаваме и нашите взаимоотношения с нея. Изложбата е част от новия културен фестивал «Аз съм София», София на хората, които живеят, творят и правят градът многолик, цветен и въздействащ. Повече са фотографиите, тяхната символика и многото облици на града. Ще разберем сега от Борислава Алексова. Боби, здравей! Добро утро! Фотографиите вече са по местата си. Тези своеобразни къщчета, парчета от пъзела на града очакват своите посетители, а изложбата ще отвори врати днес в 18 часа. За познатото и за непознатото, за душата на София, за това ще си говорим сега с моите събеседници. Първо се насочвам към Вихрен Георгиев, който е автор на изложбата, автор на People в София. Добро утро! Добро утро на вас и вашите зрители! И в описанието на изложбата е посочено, че вие показвате нефилтрираната душа на града. Каква е тя? Какви са нейните цветове? Ами цветовете са всякакви. Шарени, пъстри, интересни за мене. Изобщо, да, има всякакви хора. Какви са обитателите на града? Кое е това, което не познаваме, а всъщност виждаме всеки ден? Ами може би това е, което повечето хора не се вглеждат, понеже всички бързаме, динамичен живот, все пак сме столицата и много не се заглеждаме в хората, в някакви детайли малки, които пропускаме така в забързаното ежедневие. Кои са вашите любими фотографии и защо? Ами аз обичам да снимам предимно хора, така че това без значение, нали, какви са млади, стари, бедни, богати. Така че това са моите любими фотографии, мога да кажа. Познаваме ли столицата, града, в който живеем? Много хора не я познават, може би. Той и аз много не я познавам, защото все пак София е доста стар град. Нали, да... Не само, и е много голям, нали, за мащабите на България. Така че... Но нищо, винаги може да го опознаваме постоянно. Така че това е предимството пък на това да не го познаваме изцяло. Господин Сърбенов, вие пък сте организатор така на целия фестивал, посветен на София. Да. Каква е мисията на фестивала? Какво искате да покажете с него? Мисията на фестивала е да обединим хората, да покажем, че има ценности, които можем да споделяме тук, да бъдем добри, да бъдем споделени, да се усмихваме, да се радваме и всичкото това да бъде една част от града, която да бъде така за всички. Не за определен кръг от хора,
за всеки един, който има желание да сподели тези ценности, които са в основата на града ни Вяра, Надежда, Любов и София, която значи премъдрост. Какво предвижда фестивалът? О, предвиждаме доста интересни неща за до година. Ще продължиме с някои от нещата, които направихме тази година, като битките тези между Акага и Добрев тази година. До година ще бъдат по-млади групи, но пак доста интересни. И въобще искаме другото нещо, което имаме така като желание, да го децентрализираме, да отидем на различни места и София, да не бъде само на едно място. Но това всичкото е още в работен проект. Имаме доста интересни идеи. Господин Георгиев, вие освен всички тези прекрасни фотографии на хората на София, вие запечатвате и събития от живота на града. Кои остава така най-ярко впечатление у вас и към кои хората имат най-голяма реакция? Ами общо взето към събития, които някакси ги сплотяват. Ето, например, имаше в на улица Оборище голямата маса, едно от така много интересните събития, където хората стояха на една маса, говореха, хранеха се. Тоест неща, които някакси ги сплотяват и ги сближават. Вие сте и разпознаваем. Как хората реагират, когато видят ваши обектив и често ли се случва да ви забелязват? О, слава Богу, не съм много разпознаваем, което е хубаво. Как? Всеки реагира по различен начин, така че няма нещо общо, нали, което мога да кажа. Някои се притесняват, някои се усмихват. Зависи според настроението на човека, в който съм го хванал, нали? Какво вдъхновява Софиянеца? Защото вие публикувате и онлайн вашите творби и винаги има коментари отдолу. На какво най-много се впечатляват? Какво така най-силно ги предизвиква да коментират и да обсъждат вашите творби? Ами интересните истории, личните истории на хората, които доста често публикувам, почти всеки ден вече, това е едни позитивни, нали, които са някакъв пример за някаква добра реализация или за нещо хубаво. Това е, хората най-много така им харесва и се впечатляват. Ние показахме част от снимките, но ако може да обобщим, какво да очакват хората тук до вечера в 18, когато изложбата отваря врати? Ами да очакват едно приятно прекарване, хубава обстановка, къща на София е много гостоприемна, така уютна. И сме създали една така малко камерна изложба, която да се съчетава с общото пространство. Благодаря ви. Днес в 18 часа всеки, който пожелае, може да вникне в душата на София, в душата на обитателите на София, да се запознае с различните контрасти, които правят града ни това, което е. Благодаря ти, Борислава, който не може да гледа и утре сутрешния блог, защото Симеон ще разказва за Искър. Не приключвайте обаче канала, продължаваме и след новините в 9. Здравейте отново, уважаеми зрители, на почти финала на нашето предаване ще ви разкажем за един абсурд в Варна. Специалистите от Регионалния исторически музей срещат сериозни затруднения с реставрацията на безценни археологически находки, сред които е откритата преди дни уникална римска статуя. Причината – липсата на подходящи помещения за действията по реставрацията и ателиета за тази цел. Специалистите са принудени да работят на открито в фургони или в коридорите на музея. Има ли решение този проблем? Сега ще разберем от Петя Иванова и нейните събеседници. Петя, добро утро! Добро утро! Намираме се в дворът на археологическият музей, а точно зад мен виждате фургоните, в които през последното десетилетие са принудени да работят специалистите от музея. Помещенията по никакъв начин тук не отговарят на нито едно от изискванията за реставрация и консервация на ценни находки. Тук на двора се почистват и реставрират и уникалната римска статуя, както и саркофагът, за които многократно сме ви разказвали. А това всъщност ще забави тяхното излагане като експонати в музея. С какви трудности се сблъскват специалистите, сега ще разберем от моите събеседници. Първо ще разговаряме с доцента доктор Мария Манолова, завеждаш отдел археология към Регионалният исторически музей във Варна. Добро утро! При какви условия се налага да работите? Всъщност проблемът с реставрационните ателиета е от много време.
като през 2008 година той става изключително остър, след като помещенията, които са използвани от нашите реставратори, са дадени на градската галерия. Тогава е предложен и този вариант с фургоните, който трябваше да бъде временен. Всъщност обаче се оказва, че твърде дълго остават нашите реставратори в фургоните, което затруднява сериозно тяхната работа. И трябва да подчертая, че Регионален исторически музей Варна е най-големият извънстоличен музей с огромен фонд, който обхваща близо 160 000 паметника. Това е много и включва паметници от различен характер. Тук визирам не само археологическия музей. Реставраторите ни са отговорни за реставрацията, за опазването на паметниците, които принадлежат към фонда на етнографския музей, на музея на Възраждането, нова история, най-нова история. И това от своя страна предопределя разнообразието с материали, които те трябва да работят. Тоест, те имат грижата за находки, които са от хартия, метал, стъкло, дърво, керамика, разбира се. И най-вече имат ангажимента към паметниците, които са с различни размери. И тук трябва да се отбележи нещо много важно, че всеки един предмет, постъпвайки във фонда на Регионален исторически музей, а и на който и да е музей, първо подлежи на първична консервация и възстановяване. След което, оставайки в музея, той продължава да се реконсервира, трябва да се полага отново грижа за него. И когато става въпрос за толкова много паметници, това изисква и адекватни помещения, които към момента, за жалост, не разполагаме. Това, което разбираме, че всъщност вие като специалисти носите отговорност за тези ценни находки и за тяхното съхранение, може ли да се каже, че е застрашено бъдещето на експонатите? Разбира се, това е съвсем логично. Когато не може адекватно да се опазва един паметник, той е обречен на разруха. Това особено важи за паметниците, които са по-крехки, паметниците от дърво, да кажем, иконите се нуждаят от бърза намеса, паметниците, които са от хартия, също това важи за тях. Да не говорим за паметниците от желязо, които съставляват една много голяма част от фонда на археологическия музей и които, ако не се намесят бързо реставраторите им, започват да се разпадат. Всъщност това важи за абсолютно всички паметници. Колкото и да е здрав, дори и керамиката като най-инертен материал, въпреки всичко, с годините се налага нейната реконсервация. Много ви благодаря. Сега ще разговаряме и с Милен Маринов, който е завеждащ отдел реставрация и консервация. Сега да ни кажете, многократно от община Варна са ви предлагали различни помещения. Те не бяха ли подходящи? Голяма степен не са подходящи, защото не отговарят на условията за осветеност, вентилация. Имали сме предложения за бивши клубове, ресторанти, чието прозорци са метър на метър. И е едно голямо помещение. Не са подходящи. Няма как да вкараме там нещата. Няма как... Това, което вие ми казахте в предварителният разговор, е, че всъщност община Варна е имала вариант да ви предостави помещение, което вие на вас да ви допадне като условие. Кое е то? Един от вариантите, който имахме предвид, бяха помещенията от лабораториите, които се намират на петия етаж на сградата на стоматологията във Варна, и още не сме направили огледа, но те са строени за лаборатории, за кабинети, което значи, те имат достатъчно осветеност, имат вода, имат и вентилация. Това, което разбираме, че всъщност те са подходящи, но какво ще се случи с оборудването вътре? Откъде ще дойдат средствата за него? За това нямам представа още, но ние, имайки мястото, вече може да се погрижим за оборудването, защото няма как да проектираш оборудване, маси, обстановка, без да имаш конкретната площ и
Много ви благодаря. Сега ще разговаряме и с археологът Васил Теникиджиев. Здравейте, казвам и на вас. Вие сте всъщност археологът, който почиства статуята, реставрира саркофага. При какви условия се налага да работите тук на открито? Всъщност да уточня, аз не се занимавам с реставрационната дейност. Всъщност в последните дни така поех доброто задължение да информирам обществеността за последните открития археологически, тъй като те попадат и в моя така исторически период. И освен това, заедно с колегите да обърна внимание на този голям проблем с ателиетата на Варненския музей. Голямата тема, с която се занимавам на последно време, това е статуята на Гай Марий Хермоген, който е от втората половина на втори, първата половина на трети век и беше открита преди няколко дена във Варна, една изключителна находка. Именно тази находка привлече голямо внимание към Варненския музей и използваме този повод, за да повдигнем и може би най-наболелия професионален проблем в музея, този за ателиетата, тъй като всяка находка, която дойде в музея, задължително трябва да мине през грижите на реставратор. Имаме специалисти, някъде по медиите излязаха така изказване, че нямаме достатъчно специалисти, напротив, имаме специалисти, нямаме условия, в които те да работят адекватно, за да може тези находки бързо да стигнат от момента на откритието до момента, в който са експонирани. Това, което разбираме, че и много специалисти са напуснали. Това е един друг проблем, който, така да се каже, заради десетилетието и повече, в който не е решен проблема с работните места, това води вече и до напускане и намаляване на състава на реставраторите. Но преди да се говори за назначаване на нови реставратори, трябва да се реши проблема с работните места. Защото оттам трябва да се тръгне. Дори да имаме специалисти, те в момента работят по коридорите на музея, в кабинетите на археолозите, когато те са на разкопки, например, в фургоните, които са зад нас и на други абсолютно неадекватни места. Така че наистина по време на пресконференцията миналата седмица беше казано, че намалява състава на нашите реставратори и консерватори, но за да се реши този въпрос и да се прекъсне тази лоша тенденция, първо трябва да се реши материалния въпрос. Много ви благодаря. Ами това, което разбрахме, е всъщност, че ако не бъдат взети спешни мерки от местната власт, и римската статуя, и саркофагът ще останат тук цяла зима на двора, което ще влуши състоянието им. Петя, благодарим ти. А сега какво следва в ефира на Българската национална телевизия, представено, разбира се, от колегите ни в 100% будни, доколкото разбирам отново в компанията на Павел и Надя. Да, добро утро! Добро утро, добро утро! Хриси, малко остана. Добре, утре ще има малко голямото завръщане на колегите. Тя изглежда ли изморена? Най-накрая ще се освободи от моето присъствие. Аз днес нося банани в пижами. Бях подготвил тиква, но беше твърде голяма за ефир. Моето е от трънта на глок положението. Та по-нисък, деца викат. Да, да. Този в случая, нали? Не по-висок. Но, за щастие, няма да говорим само за нас и за тази размяна. Ще говорим за архивите и как съхраняваме историята. Архивите за Ванга се дигитализират и ще бъдат достъпни за всеки. Точно така, ще повдигнем завесата зад новото видео на Ива. Така че съчетайте традицията с нещо ново. Също така ще ни гостува Нина Николина. Винаги, когато сме тук заедно с теб, тя е тук. Да, много готово. Така ли? И предния път ли беше тук? Да, предния път, като воехме заедно, Нина Николина беше с нас. Не идва и по-често. На някаква нишка такава. Да. Тогава и да купаете заедно с Нина Николина. Без мене, благодаря. Няма да и го причиняваме. Павел, помни по-добре срещите им с Надя. Видно са паметни. Предстои да видим тази как ще мине. Надя, защо си сама? Не знам. Отива да търсиш къде е Павел. Се така си тръгва в кадър. Добре ли ти? Добре ми. Ето го и него. Двама ще се уважаеми зрители в ефира. Не ги пропускайте. Те следват сега с нас. Ще се видите, надявам се, със желание и утре в 5.55. Довиждане и спокоен ден. Хубав ден. До нови срещи.